Панчо са му направи на жена му на теменушка операция. Операцията е сполучлива, тя е здрава, права, скача, радва се. Ама може да има някоя клетка да направим химиотерапия? Да вземем парите. Да. Нищо не мога да кажа. Нито мога да кажа правете операция, нито мога това химиотерапия. Нито мога да кажа не. Аз не съм доктор. И не ме питайте. Не питайте да си направили химиотерапия, да не си ли правил. Аз ще решавам за себе си. Повтарам го, защото ме боли. Колко хора, Бог и цари, една жена от Огорелица, умираше, повръща се всичко, какво хапне. Стана, имаше там, аз имах едно видение, един огромен змей. И аз го панах за опашката и така му чупих му опашката и той гной и кал и свърли кръв гной. И като отидахме при нея, тя станала, оправила се, тръгнала по вилите. Цепи дърва. А? Цепеше дърва. Цепеше дърва, там беше донела дърва до къщата. А не можеше да легне, не можеше да лежи. Така беше клекнала до леглото и пищи. Дошъл един знахар и тук е дал някаква билка и тя оздравела. Както и ще да е. Свалиха я, докараха я в окръжна болница и на другия ден умре. Какво е това? Митра, тумор в главата. Отидахме, молихме се, тази жена се изповяда, каза си истината. Правихте ли талавери там, с кой беше от тия талавери? Правихме за продажбата на Кремиковци. Не знам какво правихме. Съжаляваш ли? Съжалявам. Помолихме се. Идват на Були на Ливада. Отишли на преглед. Говори, нали, ето говоря тук пред Бога. Говори, дъщеряй. Заведохме я на контролен преглед. И професора пита. Професора пита, кой ви цари майка ви? Ако ви кажа, може да похулите и да пострадате. Бе, как ще пострадам, бе? Бе, как ще похула, бе? Как ще похула, бе? Ето ги тук документите, ето го тумора, ето ги разсейките, нищо нема, тя е царена. Молихме се на Бога и Бога и цари. Не се съмнявам, професор. Сега има в Варна конгрес на онкологите. Онколозите ще я закараме да видят, че стават и чудеса. Да видят документи, да това да видят и да повярват. И нейната племеничка идва на нашите събрани. И дойде, нали, след известно време и каза, Митра почина. Как? Ами докторите казали, ще я караме на Варна да я видят, ама може да има някаква клетка раковата, за всеки случай да направим една химиотерапия. Служили я на химиотерапията и тя умряла на химиотерапия. Е, това са действителните факти. По-натам, какво да ви обяснявам? И професор Лъчезар Аврамов казва, в България от химиотерапия се спасяват 1,7% на 100. В Америка са 2,5%, в Австралия са 2,8%. Най-добра химиотерапия излезе, че има в Австралия. Какво да ви кажа? Радвам се на теменушка, за мен е тя и царена. Тя е здрава. Радва се, работи, тича, работи. Ама докторите са казали, даже най-близките и доктори, най-добрите са казали. Ако не се сложи на химиотерапия, ще живее най-много една година. А ако и сложиме на химиотерапия, може би ще изкара 8-9 години. Това знаете ли какво е? Лъжа! Лъжа! Докторска лъжа! От техни зависи кой колко ще живее. Една година или 9 години. Но за всеки случай, да и направим химиотерапия, защото може да има някоя друга клетка. И Панчо не знае какво да прави човек. И той вика, нито мога да ѝ кажа направи го, нито мога да кажа не дей. Тя да решава. Тя е медицинско лице, нали? Тя трябва да реши. А трябва да ви кажа, че като бех отех и се молиме, изпълваме радост
че тя е здрава и тя се радва, всички се радваме. Така беше и с Митко Тотото, отидахме ние, да бе не отиве на химиотера. Абе не отиве, жена му е така, заболека. Абе Димитре, не дей бе, моля ти се, абе, ядеш ли, ям, пиеш ли, пия, тичаш ли, тичам, работиш ли, работа, какво искаш, боли ли те нещо, не ме боли. Ама докторите казаха, че може да има некоя ракова клетка, ме сложат на химиотерапията, ако има некоя друга ракова клетка, да бъдат унищожени. И Димчо ще ви каже, сина му, седи там на компютър, вика, е, вие много насърчите, насърчихте баща ми. Знаете ли кой е Google? Знаете ли кой е тук Google? Какво пише за химиотерапията? Абе, момче, не се бъркай, бе, баща ти ще го ликвидира с тази химиотерапия. Нема да го ликвидират. Единственият човек, който го подкрепаше, беше сина му. Отида на химиотерапия и се обажда по телефона. Чичо Петре, какво Петре? И той Петър си каза. Какво Пепи? Татко почина. Как? Ами, по време на химиотерапията получава неко възпаление, това възпаление отива в сърцето, бум и край. Е, това е мой колега, 10 години сме работили заедно. Казвам ви това, което съм видял. И така, заповядайте, Панталей, заповядай, добре дошли, Господ да бъде с вас. И така, ние се молим, но има нещо, което, това, което ви говоря, че има война, духовна война. И ние трябва да знаем на коя страна стоиме в тази духовна война. Защото когато има некако изцерение, некое благословение, некое чудо, веднага Сатана мобилизира всички негови сили срещу това служение. Е там в канцеларията на тая църква се молихме за Петромир. Панталей си спомня, че наистина той се е запенил. И когато се молихме, той започва да от устата му да излиза пяна. Един зелен, голем, такъв леген го напълни с пяна. И ние гоним в името на Исус, той викал Сатана да му се яви. И сестра Мария, между другото, ми казаха, че на сестра Мария, Димитър, мъжа й, помниш ли? Да. Сега преди няколко дни ли е починал? То? Да, това Димитър почина, дето имаше белек. И този на Бабулев сина му е починал. Той е млад човек. Той е млад човек, да, ама не знам дали от COVID или не, от COVID не знаем, Господ знае, между другото. И какво стана? И аз им казвам, на никого не казвайте. Не казвайте, Сатана ще организира атака против нас. Веднага след и Митко Браснара, помниш, и той ми извика и вика, брат Петре, там във Първа Евангелска вие сте разкъсали фронта на Сатана. Разкъсали сте му фронта. Сега той ще мобилизира всички тъмни сили, лукави сили срещу вас. Запомни какво ти говоря. Запомни, какво ти говоря. И силите тръгнаха. Първата работа, аз им казвам, не казвайте на никого, бе хора. Абе, нека Петромир да си е жив и здрав, бе. От амвоните. Там Първа Евангелска гонили Сатана. Да изгонат Сатана от себе си. Да изгонат бесовете от себе си. Разбирате ли? Не е ли същия дух, който крещеха във фарисеите? Той е самарянин, има бес в него. Чрез началника на бесовете изгонва. Същото е, ма същите си. Същите. Не ви се препоръчвам нещо, но аз съм го на гърба си, съм го усетил това. Слизам по стълбите на Бачо Киров и ме соча там и... Това дето слиза по стълбите. Е, болшевишки агент, комунистическо куче. И брат Трайчо, не знам дали го помни, брат Трайчо. Засрамете се, покайте се! Какви са тия хора? Същите синовете на фарисеите. Синовете на фарисеите са вътре в църката.
И запомнете това, което ви казвам. Майор Румен Николов, атеист, безбожник, който се бори срещу църквата, ми казва на мене: ние нямаме нищо против вас да се молите за болни. Стига болните да оздравяват. Той е атеист, го казва. А християните и пастирите са против това и те го наредиха от комитета, караха Димитър Количев в затвора, пропъдиха хората и брат му и така нататък. Кой го направи? Християните. Християните. И затова ви казвам, стана ли чудо на изцерене, мълчете си. Не бийте барабан. Няма нужда. Дявола веднага ще бъде най-жен. Сега, съжалявам, сестра Красимира от Левски Ге си е преминала. Царство и небесно. Тук ме питат, какво е това царство и небесно? И вярваме, че тя е в небето. Да. Тя е при Бога. Нали беше вярващ? Да. Беше ли? Беше. Не знаем защо е, какво е, как е, но един по един някои си заминават. И така сега да се изправим. Колко стана ли време или мина вече време? Да се изправим и да започнем. Господи, слава да бъде името Ти, благодарим Ти, че ни събра на молитвено събрание тази вечер. Дойдохме да се срещнем с Теб, Господи. Дойдохме в Божия дом. Защото Ти казваш, всичко се освещава в Божия храм от оня, който го обитава. И Божия храм сега се обитава от Твоя дух, от третото лице на Божеството, от Святия Дух. И ние вярваме, Душе Святи, че Ти си тук на това място, слушаш нас, които се молиме, изпълняваш молитвите ни, изобличаваш ни, насърчаваш ни, молиме Те. Молиме Те, бъди с нас и ръководи ни, Господи, слава да бъде на името Ти. Молиме Те за тежко болните. Молиме Те за Виолета Стоянова. Унищожи го това образование на панкреаса. Амин. Амин. Да изсъхне от корен. Да се отпушат каналите. Да заработи жлъчката и черния дроб. И тя да бъде здрава и серена в Твоите рани. Благодарим Ти за това, че се намериха лекари, които да бъдат по-внимателни към нея, да вземат мерки, а другите искаха пари, 1200, не знам колко пари за една биопсия. Моля Те, тия сребролюбци да ги изобличиш. Молиме Те, Господи, да ни помилваш, да бъдеш с нас на това събрание, да чуеш молитвите на Твоя народ. Ние знаеме, Господи, че Ти чуваш неизговоримите стенания. Ти знаеш всичко. И затова Те молиме за ония, които са по болниците, за майката на брат Димчо. Благодариме Ти за подобрението, но Те молиме за пълно изцерение. Да бъде освободена и изцерена. Благодариме Ти, Господи, за Мариан, за подобрението. Той усеща, че токове минават по краката му. Ние Те молиме да изработиш нервите, които са увредени по краката му, да се изправи, да дойде тук и да свидетелства. Раната да се свие. Господи, молиме Те за Вяра, която сестра Мария предлага, тя е все още в кома. Господи, толкова време се молиме за нея. Помилвай я и благослови я, Господи. Молиме Те за изцерението на левия крак на първолетка. Помилвай я и цери крака й. Молиме Те за изцерението коляното на сестра Гергана и цери колената й. Помилвай я, Господи, смили се над нея. Молиме Те за ангел. Защити го от дух на хазарт. Амин. И помогни му да си намери подходяща работа. Амин. Молиме Те, смили се и над сестра Йонка. Помилвай я и цари я и спаси я, Господи. Амин.
Молиме те за брат Ѓорѓи од Добрич. Има рак на белите дробове. Смили се над него и цели го Господи. Амин. Молиме те за сестра Здравка и цели очите й. Има болки в очите. Молиме те за Алис. Бори се с тежко разстройство. Молиме те, Господи, за сестра Йоана и нейните проблеми да бъдат решени. За нейния син да бъде жив и здрав. Господи, помилвай ни, бъди с нас, ръководи ни, пази ни, помагай ни. Молиме те за Веско, за майка му. Баща му знам, че е по-добре, но и за нея да започне нормално да се храни. Промисли и за работата му. Молиме те за сестра Петка, за пълно възстановяване. След коронавирус тя е по-добре сега и за нейния зет, за изцеление на дробовете му. Молиме те за Лили Петрова и Павлина за защита. Молиме те за Антонио и Елия за работа. И за Петър Чакъров за изцеление. Молиме те за брат Ѓорѓи Тодоров. Благодариме ти, че той се възстановява, започнал е да ходи по стълбите. Напълно ръката му и крака му да оздравеят. Молиме ти за всеки един от нас, бъди с нас, ръководи ни, пази ни, помагай ми. Да се помолиме и за сестра Райна. Да се моли, Господи, изцери мозъка й, благослови я, помилвай я, изцери я. И сега те молиме, Господи Исусе Христе, за Твоята благодат на това място, защото по-благодат сме спасени, по-благодат получаваме изцелени, по-благодат дишаме, живееме и съществуваме. Молиме те, Души Святи, да ни ръководиш. Между нас е и сестра Теодора, незраща, ти си мощен и силен. Аз съм свидетел как отвори очите на Сашка от Самоков, да отвориш нейните очи, да се прослави името ти. И тия, които негодуват и казват, покажи ни чудо, да им покажеш чудо, да дано да повярват, макар че ти им показваш и чудеса, и цели, и възкреси Лазар, сина на Найската вдовица, дъщерята на Ир, и те пак не повярваха, но вместо да повярват, не се смириха и те убиха. Затова те молиме, ти прослави името си, да радваш уния твои чада, които ти вярват, защото ние се радваме за изцерение, чудеса и знамения, които стават на Филипините, които стават в Китай, които стават в Америка. Ние се радваме на Твоите дела и на Твоите чудеса, зарадвай ни и нас, помежду нас, тия, които са болни, които имат проблеми, за сестра Розалия, за Кристина, развържи и освободи, а пусти я на свобода. Молиме Те, Господи, за пълно изцеление на Северина, молиме Те за всички наши брати и сестри, наши родственици, наши приятели, които в момента са болни и са по болничните легла, помилвай ги, благослови ги и с нас и в нас остани. Амин. Може да седнете. Искам да ви кажа само за Панчо, иска да кажеш, че има видение. Да, кажи пак. За Теменушка. За Теменушка, през седмицата видях, че стои на една такава катедра, облечена като абсолвентка. Като абсолвентка. Теменушка ще бъде свидетелка за Господа. Дай Боже да бъде жив свидетел. Освен това, за майката на Димчо, ако иска да прочете 90-ти псалом от Синодалната Библия. Господи, пастир мой, това ли? Не, не, това е 22-ти. Друг е 90-тия, друг. Господи, няма значение, пак е... Който живее под покрива на Всевишния. А, който живее, да. И трето, за Ѓорѓи, нашия Ѓорѓи, дето казах, че е станал.
го виждам застанал в поза на спортист. Боксер. Еми, трябва да се противи на бесовете. Съпротива срещу неверието, съпротива срещу съмнението. Това е. Това е. Имаш... А и за Теодора, Теодора. Да си спомнят за Вартимей. Да си спомнят често за Вартимей и да вика. Помилуй ме, Господи. Когато благодаря, че ни Господ ни изобличава и така навъртикът, и думата изобличаваш, чувам, но не слушам. Но не слушам. Но не? Не слушам. Бог изобличава, но никой не слуша. Да. Някой слуша. Някой слуша. Билата Стоянова повтаря се това, което миналия път ми се даде, латинско В. За кое това? Виолета Стоянова. Виолета В. СДС, да не е от СДС. Не, аз си мисля, ама това си е моя, нали аз, да. Че това е Виктория, ама дай Боже да... А, Вицове, да не се занимават с Виктори, Виктори. А? Победа, значи, ама това си от мене, аз само... Да, Вицове. Едва ли тя се занимава, това взор е, на Вицове ще се занимава. Добре. Спомена едно име Гергана, изчух, ще покажа милост. Сестра Здравка, Слънчоглед. Цъфна. Добре, Слънчогледа е мъдро цвете, винаги гледа към слънце. Брат Георги Тодоров, като се молеше за него, така дойде, ей сега в момента идват и ни. Слава на Бога. И това си си. Това е. А, преди да се молиме, искам... Мисля, че ви разказах този сън, но сънувах, че върви по една улица някакво шествие и отпред върви свещеник с Бого... служебно одеяние. Аз стоя отстрани, отворил съм Библията, така съм я отворил, ама голяма Библия някаква, така я държа и им казвам, показвам на това шествие. Но некои идва и ми бута Библията, аз пак я отворя, пак я, те минават по край, минават и по едно време стигнаха до една голяма врата. И този народ мина през тая врата и гледа в някаква голяма зала. И там в залата се нахванаха на едно хоро и започнаха да играят. На мен, в мене дойде желание и аз да се хвана на хорото. А, защото като ученик съм участвал в танцов състав и там са играли хора, ученици, славянски танци, полски, мазурки, не знам какви. И имах желание като ученик, като младеж, обичах да играя, ръченици, да играя. Обаче не отидах, не влезнах там в тая зала, а застанах настрани. Но те като почнаха да играят хоро, изведнъж вътре настана страшен мрак. И аз се помолих, Господи, какво значи това? И чувам песента, аз сега да кажа, широк е пътя към смъртта, през него хиляди вървят. По него хиляди вървят, а нам показва мъдростта, що живот ли беше, води, това е 130. 34. Само 34. 34. Има ли, Панчо, дай ми една, ако обича, брат Димчо, да ни даде том. Широк е пътя към смъртта, без него хиляди вървят, а показва мъдростта, живот води тесни път. Обличай се от себе си, тъй можеш да не следваш ти. Стървение кръста си дигни, тъй заповядва спаса ни. И ако на Спасителя, аз учени да спасам.
Тосичка слава на света, как из метра вода жета. Надежда там и Боже мой, да не излезе суета, но приготви да вървим по тесния път, широкия там води. Кажете една песен. 5-7-4. Я вървам от Слово Божие, както Исус казва, той попечата с кръвта си, дужал съм молеща. Слънцето и звездите, луната, планините, Бог с нас е всякога. И погледни към небето, както Авраам стори, Слънцето и звездите, луната, планините, Бог с нас е всякога. Вярваме туда и звездея, слънце, луна, зора, само седми ще проблем. Луната, планините, Бог
zna se Stjagoga. 533. A stjama zlato, vidno srebro, moj imam pravo, Isuse, e moja radost, zašto to vina, ja sam tvoj. Oj, krst Isuse, e moja radost, zašto to vina, ja sam tvoj. A sam zamičen, Почете, но имам право да дана Твой. Твой кръст Исусе е моя радост, защото вина и аз съм Твой. Твой кръст Исусе е моя вина, и аз съм Твой. Аз ще Ти служа, Спасителю мой, ще имам право да бъда Твой. Тут на земята и на небето дал си ми право на земята и на небето, дал си ми право да бъда Твой. Сърце ми те слова блаженство, Той ме намери, алилуя, кошарата си, ме Той приведе, и с любовта си ме Той дари. Кошарата си ме Той приведе, и с любовта си ме Той дари. Обещаваме ли да му служим? Аз ще Ти служа, Спасителю мой. Мнозина се чудят, не знаят защо, се радваме тъй всеки ден. Минахме Йордана, тъй славно е то, от той кът небе за мен. О, той кът небе за мен. О, небе за мен, за мен. Преминах Йордан и завещана, от той кът небе за мен. Защо ли тъй нашата песен ехти, не може разбране спасен. Могна се изпълнил за Духа Свети, от той кът небе за мен. О, той кът небе за мен. О, той кът небе за мен, за мен. Преминах Йордан и завещана, от той кът небе за мен. Как музика най-сладка от небеса, ни чуваме с Тебе блажен. Пречудното слово на Спаса Христа, от той кът небе за мен. О, той кът небе за мен. О, той кът небе за мен, за мен.
минах Йордан и забещана, потойка в небе за мен. Во слава очаквам да видя Христа, макар тук да беше презрян. Е чудно блаженство с него всегда, потуя небето за мен. Потуя небето за мен. Потуя небето за мен. За мен. Да видно кютру Иисуса святи, потуя небето за мен. 537. Господе, канара моя, прибежище от бурята, там безопасно стоя, прибежище от бурята. На истине, канара моя, престежки дни, престижки дни. На истине, канара моя, прибежище от бурята. Свирепа буря не кучи, прибежище от буря. Прочета, ние обещахме, нали, че от Исаия ще четеме
предупрежденията, които Господ е дал. Сега искам обаче да ви попитам, защото хората казват: а, това е Стария Завет. Вие вярвате ли, че в Стария Завет Библията не е Божие Слово? Божие Слово ли? И ние четеме Божието Слово и много неща, които там са записани, след това ги цитира Исус, цитират ги и апостолите. И не можем да го делим и да казваме, това трябва да го хвърлим, защото е в Стария Завет. И така стигнахме 63 глава от Исаия, предупрежденията, които Господ изпраща на целия свят, защото знаеме, че се появиха учители, твърдения, проповедници, които казват, че Бог е само добър, Бог е любов и дявол е това, който прави наказанията, той прави бедите, той измъчва хората, а дявол, а Господ няма да накаже никого и така нататък. Но това е друго учение и това учение изопачава Библията, изопачава Писанието. Защото не друг, а Исус казва: там, където червея им не умира и огъня не угасва, ще бъдат тия, които не искат да чуят. И това го казва, той цитира Исаия. Той цитира пророк Исаия. И много хора си така е представен Исус, че той е само една безкрайна милост, безкрайна любов. Нали? А той ни дава и примера, да сте чули от амвоните словото за бедния Лазар и богаташа. Чули ли сте от амвоните? Бедния Лазар и богаташа, да сте го чули скоро да го проповядват. При тебе сме го чули. Не обикараме по всички тия църкви да го чуваме. Не обикараме по църкви да го чуваме. Да го чуваме. Ама за това я питам, чухте ли го? Не. Не, нема и да го чуете. Защо? Защото не им изнася. Да. Кой го говори това? Исус го говори. Умря богаташа и занесен. Беше на маки. Нема, той не се церемони. Ма той ще спаси всички човеци, включително Юда Искариотски. Надявайте се, че ще ги спаси всички човеки. И така нека чуеме това, което Божия Дух, същия Святия Дух, който е говорил чрез пророците. Какво е казал? Кой е той, който иде от Едом в червени одежди, от Босор, който е тъй величествен в облеклото си, който пристъпя в пълната си сила? Аз съм, който изричам правда и съм силен да спасявам. Знаете кой е, нали? Да. Защо твоето облекло е червено и твоите одежди като на оногова, който е хлеб тъпкал? Аз тъпках хлеба си сам и никой от народите не беше с мене. Аз ги тъпках в гнева си и ги газих в яроста си. Кръвта им пръскаше дрехите ми и аз опетних цялото си облекло, защото денят за отмъщение е в сърцето ми, с главна буква, и годината на изкуплението, изкупените от мене настана. Аз гледах и нямаше помощник. Чудех се, че нямаше кой да подкрепи, на моята мишца ми, но моята мишца ми помогна и моята е ярост. Тя ме подкрепи. И в гнева си стъпках народите, съкрушен ги в яроста си и излях на земи кръвта им. Ти милостиво срещаше всеки, който се радваше и който вършеше правда, който те споменаваше и твоите път, който споменаваше в твоите пътища. Но ето, ти се разгневи, защото ние отдавна грешихме. И как тогава ще бъдем спасени? Всички ние станахме като нечист човек и всяка наша правда като зацапана дреха. И всички посърнахме като лист и беззаконията ни като вятър ни отнасят. И няма призоваваш твоето име,
който би установил да се държат здраво от Тебе, защото Ти скри от нас лицето си и ни остави да гинем от беззаконията си. Но сега, Господи, Ти си наш Отец, ние сме глина, а Ти наш ваятел и в синца сме дело на Твоите ръце. Не дей се гневи безмерно, Господи, и не дей вечно помни беззаконието. Погледни проче, ние всички сме Твой народ. Аз се открих на ония, които не питаха за мене. Намериха ме ония, които ме не дираха. Ето ме, ето ме, казах на народ, който се не нарича с моето име. Весь ден простирах ръцете си към непокорен народ, който ходеше в недобър път по своите си помисли, към народ, който постоянно ме оскърбява в лицето, принася жертви под абрамите и пали тамян на черепи. Седи в гробове и нощува в пещери, яде свинско месо и в съдовете му има гнусно варево, който казва: спри се, не се доближавай до мене, защото аз съм свет за тебе. Те са дим за обонянието ми, огън, който гори всеки ден. Ето какво е написано пред лицето ми. Няма да премълча, но ще отплатя, ще отплатя в пазвата им. За техните беззакония, казва Господ, и заедно за беззаконията на бащите им, които кадеха тамян, по планините и по хълмовете ме хулиха, и ще отмеря в пазвите им за техните прежни деяния. Тъй казва Господ, кога в грозда има мъст, тогава казват: не го повреждай, защото в него има благословение. Същото ще направя и за моите раби, та всички да не погубя. А вас, които оставихте Господа, забравихте моята света планина, готвите трапеза, загада богинята на щастието и разтваряте пълни чаши, замени богинята на съдбата. Вас обричам на меч, всички ще се наведете за клане, защото виках и не отговаряхте, говорих и не слушахте, но вършихте зло пред очите ми и избирахте онова, каквото ми беше неугодно. Затова тъй казва Господ Бог: ето, рабите ми ще ядат, а вие ще гладуват. Рабите ми ще пият, а вие ще се мъчите от жажди. Рабите ми ще се веселят, а вие ще бъдете в срам. Рабите ми ще пеят от сърдечна радост, а вие ще пищите от сърдечна скръб и ще ридаете от съкрушен дух и ще оставите името си на моите избрани за проклятие. А рабите си ще назова с друго име, с което който се благославя на земята, ще се благославя с Бога на истината. И който се кълне на земята, ще се кълне в Бога на истината. Защото предишните скърби ще бъдат забравени и скрити от моите очи. Защото ето аз творя ново небе и нова земя, и предишните няма вече да се споменуват, нито на ум ще дохождат. Защото всичко това е сътворила моята ръка и всичко това е мое, казва Господ. И ето на кого ще погледна: на смирение и съкрушение духом и на треперещият пред моето слово. А беззаконник, който коли вол, е също като който убива човек, който принася агне в жертва, е също като който удушва куче, и беззаконник, който принася семинал, е също като който принася свинска кръв, който кади тамян, беззаконник, който кади тамян за спомен, е също като който се моли на идол. И както те са избрали своите си пътища и душата им намира удоволствие в гнусотиите им, тъй аз ще употребя тяхната измама и ще напратя върху им това, що е за тях ужасно. Защото виках
И нямаше кой да отговори. Говорих, и те не слушаха. А вършаха зло пред очите ми и избираха каквото ми беше неугодно. Чуйте Словото на Господа, вие, които треперете пред Словото му. Вашите братя, които ви мразят и които ви гонят за моето име, казват, нека Господ яви себе си в слава и ние ще погледнем веселието ви, но те ще бъдат посрамени. Ето шум из града, глас из храма, гласът на Господа, който дава отплата на враговете си, защото ето ще дойде Господ в огън и колесницата му като вихър, за да излее гнева си с ярост и заплахата си с пламен огън. Когато римляни са обкръжили Йерусалим, се е чул глас в храма, излизайте от тук, излезте от тук и понатам, защото Господ с огъня и с меча си ще произведе съд на всяка плът и много ще бъдат поразени от Господа. Ония, които се осветяват и очистят в дъбравите един след друг, които едат свинско, гносоти и мишки, всички ще загинат, казва Господ. Защото аз зная деянията им и мислите им. И ето ще дойда да събера всички народи и езици, и те ще дойдат и ще видят славата ми. Защото както новото небе и новата земя, които аз ще сътворя, ще бъдат винаги пред лицето ми, казва Господ, тъй ще пребъде и семето ви, и името ви, и ще излизат и ще видят труповете на людите, които са отстъпили от мене, защото червеите им не ще умре, нито огъня им ще угасне и ще бъдат гносота за всяка плът. Това е до края на Исаия 66 глава. Кой наказва? Дявола ли? Дявола ли? Дявол наказва, но какво става? Така, поискане, тук ли е брат Патриков? Нема. Той пожела да повториме тая глава, на последната глава, защото набързо във вторник я прегледахме. А, шеста. Вие децата бъдете послушни на родителите си, вие децата бъдете послушни на родителите си, а именно на Господа, защото това е справедливо. Почити баща си и майка си, това е първа заповед с обещание, за да ти бъде добре и да живееш дълго на земята. А вие, бащите, не дразнете децата си и ги възпитавайте в учение и наставление Господне. Вие, рабите, бъдете послушни на вашите по плът господари със страх и трепет. В простота на сърцето си, като на Христа, не със слугуване само за очи, като човекоугодници, а като Христови раби, изпълнявайки от душа волята Божия. Усърдно служайки, като ще служите на Господа, а не на човеци. И знайки, че всеки, бил той роб или свободник, ще получи от Господа според доброто, което е извършил. И вие, господарите, също тъй се отнасяйте към тях и бъдете умерени в строгостта, знайки, че и над сами вас и над тях има в небесата Господар, у когото няма лицеприятие. Проче, братя мои, усилвайте се в Господа и в мощта на силата му. Облечете се във всеоръжието Божие, за да можете устоя против дяволските козни, защото нашата борба не е против кръв и плът, а против началствата, против властите, против светоуправниците на тъмнината от този век, против поднебесните духове на злобата. Заради това приемете Божието всеоръжие, за да можете се възпротиви в лош ден и като надбиете всичко да устоите. И тъй стойте, като си препашете кръста с истина и се облечете в бронята на правдата и обуйте нозете си в готовност да благовестите мира и над всичко вземете щита на вярата, с който ще можете угаси
всички нажежени страни на лукави. Вземете и меча на спасението и духовния и шлема на спасението и духовния меч, който е Божието Слово. С всяка молитва и просьба молете се духом във всяко време и старайте се за същото това с всяко постоянство и молба за всички свети. И за мене, така като отварям уста, да ми се даде слово дразновено да възвестявам тайната благовестието, заради което съм пратеник в окови, за да го проповядвам смело, както ми прилича, а за да знаете и вие как съм и що работя, за всичко ще ви извести Тихит, възлюбен брат и верен Господа служител. Когато пратих при вас, за това същото, за да узнаете за нас и да утеши сърцата ви. Мир на братята и любов с вяра от Бога Отца, от Господа Исуса Христа. Благодата да бъде с всички неизменно любещи Господа нашия Исуса Христа. Амин. Слушай баща си и майка си, за да ти е добре и да живееш дълго на земята. Притчи 23 глава. Слушай баща си, той те е родил. Не занемарявай майка си, кога те остареят. Купувай истина и не продавай мъдрост, учение и разум. 23 глава, 23, да. Бащата на праведника тържествува и който е родил мъдрец, радва се. Нека се радва баща ти и нека тържествува майка ти, която те е родила. Синко, дай си мен сърцето и очите ти да гледат моите пътища, защото блудницата е дълбока пропаст и чужда жена тесен кладенец. Тя като разбойник причаква и умножава законопрестъпниците между човеците. Това е в Притчи. Господ предупреждава още чрез мъдреца децата какво трябва да правят? Да стоят на страна от блудството и понеже напоследък няколко майки на момчета, на момичета ми задават тия въпроси, какво трябва да правят с приятелките си, могат ли те да живеят като мъж и жена, какво да правят. И аз ви казах, молих се за едно семейство, за една мила майка, която много я уважавам. Нали? Тя идва между нас, тук сега няма, от провинцията. Нейната дъщеря се е оженила в Америка. Не се е оженила, но живее, там седи мъж. И аз се молих, Господи, какво е това? И видях във видение с големи букви, нарисувани с толкова букви. И двамата в ада. Това е. Това казва Господ. Аз не мога да мръдна и сега тия майки на момчета и момичета искат аз да бъда милостив, нали, и нещо какво да направя. Това е Божието Слово. Божието Слово е ясно. Брачното легло е свято, така казва Господ. Блудниците и прелюбодеите ще ги съди Господ. Знаете как ще ги съди? Какво трябва да направят блудниците? Ама Мария Египетска е станала светица. Ама не знам коя станала. Станала е. Ама е живяла 40 години в пустинята. Покаяла се. И други. И повтарям го, да го чуят, които не са чули. Небето ще бъде пълно с бивши блудници, с бивши прелюбодеи, с бивши крадци, с бивши убийци. Но няма да влезе нито един блудник и прелюбодеец, който не се е покаял. И нито един убиец няма да влезе в небето. Така завършва 22 глава на Библията, на Откровението. Последната глава. Вън ще бъдат магиосници, блудници, прелюбодейци, крадци, разбойници и така. Вън от Божието царство. Какво да направят? Да се покаят, да изповядат греховете си и още едно нещо. Да ги оставят.
Защото може да ги изповядат, ако не ги оставят, няма да влезат в небето. Защото така казва Божието Слово. Какво казва? Който изповяда греховете си и ги остави, ще бъде помилован. А който крие престъпленията си, няма да има успех. Може да викаме сега, нали, сестра Теодора по пътя каза да се молим и за някакъв човек, който не иска да вярва, не вярва. Той е тежко болен, нас ни е жал за такива хора. Болен от цироза, ще се молиме Господ да го доведе до покаяние. Но няма да има и царение, ако не повярва. Няма да има. Сега извинявайте, моите уважения към Илия Миланов. Уважавам го. Четвъртия мъж, чудесна книга. Но малко преди края благодата се вдига. Защо се вдига? Защото е говорил, че Господ не поставя условия. Не е верно. Цялата Библия е пълна с условия. Цялата Библия е пълна с условия. И тия условия ние трябва да ги изпълним, ако искаме да имаме траен резултат. Аз съм свидетел на хора, които получиха божествени изцеления от тумори, от раци и после болести се върнаха. Защо? И защото не изпълниха условията, които Исус казва. Иди си и вече не съгрешавай. А те почнаха да лъжат, почнаха да говорят глупости и болестите се върнаха и те измреха. Това е истина. Това е, това е Словото на Бога. По този въпрос с децата се говори също и в Матея. Защото Бог е заповядал и казал: почитай баща си и майка си, и който злослови баща или майка, със смърт да се накаже. Помислете си върху тия въпроси. Майка ми е такава, баща ми е инакъв, внимавайте. Весела и се обажда по телефона и казва: цялата съм синя. Бихме се с майка. Майка и дъщеря се бият и на другия ден майка и почина. Другия ден майка и сега тя казва, но аз не знам, нали, страдала е някое заболяване, дошли са от бърза помощ, дали са и някое лекарство и тя е починала. Дали са и помогнали, не може да ги обвинява, нищо не знае. Но самия факт, че майка и дъщеря се бият, това християн, а и към майката вярва. Да, вярваше, тя беше, еди, какви са тия майки и дъщери, които се бият? Какво е това? Защото Моисей е казал: почитай баща си и майка си, и който злослови баща или майка, със смърт да се накаже. Деца, бъдете във всичко послушни на родителите, колосяните, защото това е благоугодно Господу. Бъдете послушни и тогава, когато вие мислите, че майка ви не разбира и не знае. Баща ви не разбира и не знае. Защото Бог, ако изпълниш това, което майка ти не разбира и не е верно, Бог ще го направи верно. Той обръща нещата. Това, което ти си мислиш, че тя не е права, ще се окаже, че тя била права. Че тя била права. Бащи, не дразнете чедата си, за да не падат духом. Вие, робите, бъдете послушни във всичко на бащите, на вашите плът господари. Слугувайте им не само за очи, като човекоугодници, а просто сърдечно, като се боите от Бога. И всичко, що вършите, вършете от душа, като за Господа, а не за човеци. Знайки, че като награда от Господа ще получите наследство, понеже на Господа Христа служите. Ако работите и служите от съзнанието, че заради Господа постъпвате така, ще получите награда. Слуги, 1 Петро, 2 глава. Покорявайте с голям страх на господарите си, не само на добрите и кротките, а и на опърничавите. Има опърничави началници, нервни началници, които се карат, крещат, викат и като ви нареждат, направи това, прави го. Прави го, покорявай се. Ама те не разбират.
разбират, не разбират, покорявай. А от глупави разисквания и родословия, препирни и разпри върху закона отбягвай, защото са безполезни и празни. Страни от еретик, след като го посъветваш веднъж и два пъти. Това е Тит. 2 Коринтяните, 5 глава. Защото всички ние трябва да се явим пред Христовото съдилище, за да получи всяко заслуженото според доброто или злото, което е извършил с тялото. Не според това колко знае, какво говори, как говори, а дали е правил добро или е правил зло. Затова ще получи или награда, или наказание, а не какво говори, какво приказва. Още в Второзаконие Господ е казал чрез Мойсей, защото Господ Бог ваш е Бог на боговете и Господ на господарите, Бог велик, силен и страшен, който не гледа на лице и не взима дарове. Но той не гледа и на лицата на князете и не предпочита богат пред беден, защото всички тия са дело на ръката му. Пак в Притчи 6:7. Не, това не знам защо съм. Защото Господ е съдя и у него няма лице приятие. Това е за отношенията ни към децата и към началниците, и затова трябва да сме внимателни какво правим, какво ги съветваме, защото ще отговаряме, ще даваме отговор. Съжалявам, но бях при един мой приятел, мой брат, Господа, и той говори на сина си. Сина му каза, че е харесал едно момиче, много хубаво момиче, от много хубаво семейство, какво да прави. И бащата казва на сина, ами подлъжи я, вика, да забремене и тя няма къде да мърда. Е, това го казва пред мен, моето присъствие. Измами я да забремене и тя после няма къде да мърда. Вие разбирате ли къде отиваме? Какво се е случило? Ами Исус Христос отново се разпъва. Така ли е казал Исус на момчетата, на мъжето? Да лъжат. Верно е, нали, на испански касатус означава вериги и също означава годеници. Едно и също. Обаче и на български е така. Нали? Брак. Какво е брак? Брак е вече бракувано. И брак е семейство. Защо така? А не, не бива да е така. А за християните не трябва да е така. Не трябва да е така. И затова всеки да знае как да държи съда си в чистота и святост. В чистота и святост. Извинявайте, но младежи, на мене ми казват младежи от църквата, че некои момиче, което е много вярващо, пее в хора, много духовно, и му казвам, аз искам да ти подаря, вика, един голям подарък. Аз съм девица, вика, искам да ти подаря моята девственост. Може да се ожени, може и да не се ожени, но да ти подаря моята девственост. Вие чувате ли се какво става по амвоните и по олтарите? Какво е това? Отстъпление, за което апостол Павел пише до Солунце. Отстъпление. Масово отстъпление. И как да устоим в тая война? Нали това, той е сън, който може да се заблуждава. Но мен ми се струва, че това хоро, което се разиграха, може би там има някакъв свещеник, който е изгонен от Александър Невски, не знам как се казва, и той ходи там с тия, които... Протестарите. По протестите и ги води. Той е свещеник. И тия хора влезнаха в Народното събрание. И се радват, и играят, и се радват, обаче не знаят
на къде отиват. Не знаят къде отиват. Защото не знам дали знаете, дали сте наясно, че заплатата на всеки депутат е над 5000 лева. И за всяка командировка получават пари. И за всяка командировка получават гориво. И допълнителни пари. И борбата е за тия 5000 лева. Не са отишли там да защитават интереса на... Това е лъжа. Интереса на пенсионерите, интереса на сиромасите, интереса, техния интерес отидоха там да защищават. Затова отиват и затова се карат. И дават лош пример. И говорят гносоти там. И целият български народ ги слуша. И те са най-културните и най-некултурните. В действителност от тех народа да взима пример. И какво е това? Къде отива този народ? Ами отива към наказание. И сънувах друг сън, който го разказах долу в Точна гара. Сънувам, че отивам да си купа хляб. И сме се наредили на опашка, едни много хубави такива, едно време имаше такива широки, високи хлябове. Но като стигнах вече един-двама души пред мене, хляба изчезна. Свърши се. И продавача казва, останаха ми само краставици. Викаме, краставици без хляб няма как да ги ям. Нямаш ли да ми дадеш една баничка, една кифла и един тутманик? И той ми дава една толкова баничка, една толкова кифличка и едно толкова парче. И аз му давам 10 лева. И той века, не стигат. И аз бъркам и изваждам стотинки. Но вътре имаше по 5 стотинки, махна ги и другите, само белите. Служих му ги там на това. Пак не стигат. За една кифличка, за една... Нали? Разбирате ме кой ви говори. Идва глад. Това е истината. И за това не си пръскайте парите за щело и нещело. Идете да купувате неща, които не ви трябват. И не им вярвате на тия, че сега с 200 лева ще повишат заплатите, това пенсиите. Всички пенсии ги повишават от утре, други ден с 200 лева. А вижте къде фърчат цените. Отивам на пазара да си купа 1 килограм такива пресни картофи. 6 лева. Какво е това? 6 лева за 1 килограм картофи. Те чуват ли се какво правят? Био. Био картофи. Ама био били. Били био. Димчо ще ви кажете тия. Био един него съсед там продава био сирене. И на едно место една тава е писал био, но другата не е био. Това, което е био, то е едно и също. Това, което е био, го награбваха, вика и го купиха го набързо. От другото нис. И аз преместих това табелката на другото и него го обрах. И другото стана било. Какво е било, не знам. Казвам ви това, че ще дойдат лоши времена, защото не се кае народа. Сънувах сън, че сме с Димчо на Сточна гара и стоиме и гледаме небето, са ни пухкави облачите изведнъж. Дойде един мъж и донесе една кръгова диаграма. Нали ги казвам? 70% от българите станаха негодни за спасение. Знаете ли кои са негодни за спасение? Разбойника на кръста. Слез от кръста, спаси себе си и нас. Човек, който така говори, той е негоден за спасение. Слез. Слез командва. Бог говори и заповяда на Бога. А другия, смили се за мене, Господи. Смили се. Господи, ти защо не ме изцеляваш? Нема никога да ти изцеляваш. Никога нема да ти изцеляваш. Негоден за спасение. 70% от българите станаха негодни. 30% са годни, но много малко се спасяват. Защо? Защото не се каят. Защото не се променят. Покаянието иска промяна. Думата покаяние метанона е гръцка и означава промяна на ума.
Нашия ум трябва да се промени. Това, което сме крали до вчера, да кажем, не мога да го пипам. Това е чуждо. Това, което сме лъгали, това, което сме мърсували, не може. Аз съм християнин. Аз съм християнка. Не мога да го направя. Не мога да изневеря на мъжа си. Не мога да изневеря на жена си. Няма да стане. И оставане на греха. Брат Христо много често ми цитира Летописите 7.14. Той го знае на Исус. Ако людите, които се наричат с моето име, се смират. Се смират, а не да се перчат. Започнат да се молят и се върнат от лошите си пътища. Ще простя греховете им и ще изцеля земята им. Но има условия. Ако не се върнат от лошите си пътища, колко и да викаме, колко и да пищиме и да се смиряваме, няма да стане. Трябва да се върнеме от лошите си пътища. Кажи. Има и още едно. Там. И потърсят лицето ми. И да потърсят лицето ми. Ми. Да се молят. Да. Брат Димитър, количва, да. Вика, къде? Как да го търсим това лице? Вика, в храма. Значи, не само в храма. Трябва да се молим. И в храма, но и извън храма. Тук, които ви прочетах, сигурно, понеже много неща прочетах, има един такъв стих, който си спомнят винаги за мене. Те ще бъдат помилани. Как да си спомням? Ами, когато сме в беда, когато имаме проблем, когато имаме проблем и се разболееме, ние първата ни работа е да взимаме аспирин и да викаме доктор. Вместо първата ни работа трябва да застанем на молитва и да кажем, Господи, изцери ме. И той ще извика този лекар, който е необходим и ще вземеш тази билка, която е необходима. Ако чрез билки мислиш, не, аз сега ще взема един жълт кантарион и ще се оправя или един лайка, ще пия и ще пиеш и ако Господ не ти прости, няма да ти помогне. А Бог е с тия, които се сещат за Него винаги през деня. Господи, Господи, затова на времето народа употребяваше. Това не беше на празно употребяване, както някои си мислят, че това е на празно употребяване на Божието име. Добра среща, дал ти Бог добро. Помага Бог, дал ти Бог добро. Хората се благославяха. Това беше в устата на хората. Говореха за Бог. Какво ще правиш утре? Ако ще Господ и ако съм жив и здрав, това ще правя. Ако ще Господ, не, аз ще направя един Господ. Няма да го направиш. Ако Господ каже, ще го направиш. Ако не каже, няма да стане. Той е страх, това уповаване на Бога. Да го има в сърцата ни. И той казва, който се сеща за мене, през деня сеща се, Господи, слава Тебе. Господи, ти това си каза. Господи, еди какво си пише в Твоето Слово. Тогава Словото ще пребъда в нас. И ние ще пребъдаме Словото му. И когато кажем, Господи, той ще каже, ето ме, ето ме. Нали, аз се стъписах, като бех болен на нас сутрин, аз винаги с ставането ми, сега не го правя вече, но имах такъв навик. Като се събудя и казвам, Господи, благодаря ти, че ми подаряваш днешния ден, пъди ми предназада и странича страж. И тая заран се събуждам и казвам, Господи, и чувам, тука съм, тука съм. Господ е навсекъде, със своя дух, със Божия дух. Той е при твоето легло, при моето, на Любомила при леглото, на Розалия, на Йонка при леглото, на Теодора, на Димчо при леглото. Само иска да каже, Господи, и той ще каже, ето ми. Тук съм, не бой се, не бой се, тук съм, но трябва да мислиме за Него и да го призоваваме. Уповайте се на Господа и вярвайте в мощта на силата Му. Той е над всичко. Един ден вървиме с брат Пламен Купон и той казва, абе, искам да ти направя една забележка. И ти говори от Амона за държавна сигурност. Не говори за КГБ, ти не знаеш какво значи КГБ и държавна сигурност.
И аз се спрех и казвам, Пламене, имам един въпрос към тебе. Кажи, ти пък не знаеш какво значи Бог. Как така? Ти знаеш ли какво значи Бог? Е, па знам. Е, какво знаеш? Ти не знаеш какво значи Бог. Като духне, няма да има ни КГБ, ни държавата. Бре, е това, бре. И сега го питам, Пламене, помни, помна. Къде е държавна сила? Изпокриха се като мишки. Даже хората, които беха, преследваха християните, влезнаха в затвора. И аз съм свидетел на майор Никол. Теб ще карам 7 години затвор. Него го осъдиха на 5 години затвор за дейност против държавата. А той мен ме обвиняваше за дейност против държавата. Каква дейност? Ти си англо-американски шпионин. Не познавам нито един англичанин и нито един американин. А, ще те запознаем с някой американец. Ще те запознаем. Това е лесна работа. Ама не можаха да ме запознаят, а той отиде по същото обвинение. Викал информаторите от църквите, искаш ли да ти дам досието? Искам. Искаш, ама трябва да ми дадеш 100 000 лева. И извикал двама информатори от Дупница, те казали, ела да си ги вземеш. И той отива в Дупница и те като го ловят, бой, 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 отрезали са му далака. Какво са го били, не знам. Веднага го дават на прокуратурата, те са свидетели, няколко души, свидетели, че той е искал пари, че е взимал пари от тях. 5 години затвор, дейност против държава. Е, верно, брат Иван Калуянов казва, че е от техното село и е осъден там в селото си, там да живее и да не излиза. Не е в затвора, но е там заселен. Същия, който засели Христо Количев, брата на брат Димитър, в Ножарове. Той го засели там, а сега Господ го засели по неговото село, да не е в София. Верен е Господ. Верен е. На Него уповавайте, на Неговата мощ, на Неговата сила. И по-надолу ни утешава и казва, за да бъдете облечени в Божието всеоръжие и да можете да устои против всичките дяволски козни, против всичките хитрости на дявола. Защото той изпраща различни хитрости, за да ни припава. Божието всеоръжие. Защото нашата борба не е против кръв и плът, а е против началства. И тук не разбирайте против началниците, против министър-председателя, против президента или някои други. Защото те са във плът и кръв. А срещу светоуправниците на тъмнината, и ако президента има мрак и тъмнина, ние сме против този мрак. И ако в някой депутат има мрак и тъмнина, ние сме против този мрак. Или ако в някой пастир има мрак и тъмнина, ние няма да го приемаме и не трябва да го приемаме. Не трябва да го приемаме. Аз ви казах, той е сън за децата. Нали, аз мисля, че имах някаква парчета от рамка, натрошена някаква рамка. Аз мисля, че това е тая рамка за кръставането на децата. И сме с брат Христо и той вика, тичай нагоре по пътеката. И аз тичам и се чуда и викам, аз съм на 87-ма година и тичам като младо момче нагоре и започнаха да ме посрещат много деца. Децата беха в бели дрехи. Много деца тичат срещу мен и бели и се радват, радват се и крещат и викат, Петър Велев, Петър Велев, готови да ме прегърнат тия деца. И след това започнаха да идват по-голями деца, като ученици, вече по-голями младежи, които беха с бели дрехи, но с черни жилетки. И аз се молих се, Господи, какви са тия деца? Това са децата, за които ти говориш, че трябва да бъдат кръщавани. Пастирите казват, че децата не трябва да бъдат кръщавани. Това са децата, които ще, родителите, които ще ме послушат, и децата им ще бъдат кръстени. Ето казва ми, брат Иво ме послуша, неговата дъщеря беше на 8 или 9, не знам, там някъде, и кръсти дъщеря си.
не чакаше да бъде спасена, защото нали, баптистите казват, първо трябва да бъде спасен и тогава да бъде кръстен. Той е кръсти и той ми каза, след кръщенето това момиче се промени. Взема Библията, за нула време прочете Битие, ма за нула време, чете, а по-рано я карах на сила, бе, прочети една глава, бе, вземи прочети на сила, не ще. Еми, тя е отстранена от Бога, когато не е кръстен. Отстранено. Ама как да ги кръстам? С поръсване ли? С потапяне ли? В такава течаща вода. Она в басейна не е ли течаща? Нали? Тя се пълни и после се излива. От другата страна изтича, тя пак тече. Не, течаща, пълно потапяне. Това не е толкова важно. Защото включваме, тук искам да отговоря и на брат Кирил Шидеров за триединния Бог. Как ги кръщават хората? Как трябва да бъдат кръщени? В името на Отца и Сина и Светия Дух. Така казва Господ. Не го казва Петър Веле. Защото сега има учение, което дойде от Америка. Only Jesus. Чували сте го? Нема да кръщаваме в Отца и Святия Дух, кръщаваме в името на Исус, а щом бъде кръстен в името на Исус, ние не може да отделим Святия Дух и Отец от Исус. Не може да ги разделим. Ние не може да ги разделим. Наистина. Не може как да ги разделим. Но, когато Корнилий се молеше, той вярваше ли в Бога? Вярваше ли Корнили в Бога, когато се молеше и принасяше милости? Вярваше, но в кой Бог вярва? В Бог Отец. В Бога на... А вярваше ли в Исус? Не вярвам, не знаеш. А беше ли кръстен със Святия Дух? Еми не беше кръстен. И когато апостол Петър отиде в дома на Корнили и започна да проповяда, че той е определение от Бога съдя на живи и мъртви, Корнили и целият му дом, какво направи? Повярваха. И като повярваха, какво стана? Дойде Святия Дух и слезе върху тях и ги чуха да говорят езици и да величаят Бога. И да величаят Бога. И тук е спора с тия мои брати и сестри, е тук в Конгрешанската църква, ми казват, ние не можем да отделите, вие делите, вика Святия Дух, Божеството на Отец, Син, Святия Дух. Те не могат да бъдат разделени. Който вярва в Отца, има и Сина, има и Святия Дух. Това вярно ли? Не. Имаше ли Святия Дух Корнили? Не. Вярваше ли в Исус? Не, не вярваш. Какво трябваше да стане? И да дойде някой да му каже, да повярва. Вярват ли евреите в Отца? Вярват. Вярват ли мюсулманите в Бог Отец? Вярват, макар че детско силено казва, не, той е Бог на луната. Бог на луната ли е той, който Моисей го проповяда? Моисей Бог на луната ли проповяда? Не. Мохамед е вземал от евреите. Само, че вместо Моисей го нарича Муса. А Муса казва това и това, а Муса казва това. И вместо Соломон го нарича Сюлейман. А и вместо Давид го нарича Дауд. И вместо Авраам го нарича Ибрахим. И англичаните също го наричат Ибрахим. Той е същия Бог. Същия Бог от Стария Завет. Не, той е Бог на луната. Не може да е Бог на луната. Вярват ли? Вярват. Имат ли Исус? Няма. Защо? Защото вярват, че Исус не е роден от Бога, защото Бог не е имал жена. Не е имал жена. А Бог има ли жена? Има. И тя е Дева Мария. От кого зачена? От Святия Дух. Святия Дух Бог ли? И Бог ли? Как зачена? Като човек ли? Не. Не е като човек. И така, и днешните пастири разпъват Исус Христос, като казват, не може да се молим за кръщение и Святия Дух, нема нужда, щом вярваш в Бог Отец, край. И сега се опитват, нали, обичам ги евреите, два пъти бех при евреите,
Бех в домовете им. Едно семейство, Мони, повярва той, жена му Антония, двете му дъщери, зетюе, всички повярваха и влезнаха в евангелски църкви. Започнаха да посещават евангелски църкви, евреи. Обичам ги и уния другите, нали, които не вярват и се сърдат, като им пееме кой Бог е велик, разтапят. И като стигаме до Исус Христос, не, мълквай, мълквай, мълквай. Защо бе хора? Нали обичате Бога? Ами Бог е триедин, не може да бъде триединен. Ние три богове няма да се молиме на трима богове. Вие сте много божници, вие се молите на мен. Ние сме трима богове, бе. Един Бог в три лица. Срещу тия неща ние трябва да воюваме. Да воюваме и да говорим истина. Кого, казва Господ, ще послуша? Оня, който се кълне в истината. Оня, който говори истината. Оня, който благославя истината. В истината. В истината. Защото Бог е истина. И в Него няма никаква лъжа. Всеки опит да се свържи името на Бога с лъжа ще бъде наказан. Ще бъде наказан. И това, тая борба, за да бъдем успешни, трябва да се облечем в Божието всеоръжие. В Божието всеоръжие. Това всеоръжие е да вземем щита на вяра, която ще угаси всичките нажежени стрели на лукавия. Нажежените стрели на лукавия са отправени срещу нас. Ти си грешник, вярно. Ти си негодник, вярно. Ти си съмняваш, вярно. Ти не вярваш в Бога. Лъжеш, дяволе. Лъжеш, вярвам. Веднага трябва да реагираш, а не да кажеш, о, може би не вярвам. Ето е щита на вяра. Ти не вярваш, че Исус е Син Божи. Вярвам, че е Син Божи. Ти не вярваш, че е възкръснал. Вярвам, че е възкръснал. И стрелите ще бъдат угасени. Нали, много пъти ви казах, че сънувах сън, че съм отишъл в ада. И там са затворени душите, наредени диплени на професори, доктори, академици, завършили семинари и богословски училища. Затворени. И този, който ме води, според мен, е Христовия дух. Защото дяволите беха събрани. Интересно беше, че там имаше и като че ли една католическа църква и точно пред вратата на католическата църква имаше едно стадо овчици, а то там беше само пустиняк и пясък. И между овците имаше една козичка, една коза. И там имаше 4-5 дяволи, такива каквито ги рисуват по картините в православната църква, с опашки, с копита и си говореха нещо и изведнъж един започва да крещи и да вика: бягайте, идва един, в който се е вселил Христовия дух. Бягайте! И те се разпръснаха, той се легна в една канавка и се затрупа отгоре с пясък и отдолу под пясък. И този, който ме води, ме заведе в тая зала, огромна зала. И ми казва: тук са затворени и чакат страшния съд. Хора, които са завършили семинария, богословски факултети, библейски училища, библейски академии, били са свещеници, пастири, учители, владици, патриарци и тук чакат страшния съд. Защото не са повярвали, че съм възкръснал. Не са повярвали. Затова всеки от нас да си направи сметка. Сестра Костадинка, Панчо я помни, нали помни сестра Костадинка? Срещаме в Петицата много отдавна. Отишла в Америка да учи богословие за диакониса в методистката църква. Да стане диакониса. И викам: какво става, сестра Костадинка? Ами върнах се. Защо? Ами защото 70% от студентите не вярват, че Исус е възкръснал.
70% от бъдещите пастири, учители, дякони, дяконици не вярват, че Исус е възкръснал. Вие разбирате ли какво става? Защо? Нямат щита на вярата. Нямат. И ще чакат там страшния съд. И Господ ще ги пи. Ти беше пастир. Ти защо не вярваш? Ти беше, нали, митрополит. Ти защо не повярваш? Защо не си замисли? Трудно ли е за Господ да възкреси сина си? Трудно ли е за него да възкреси Лазар? Ето аз бех в... забравих името на града в Кипър, където се пазят мощите, костите на Лазар. Лазар, който е възкръснал и избягал и са го търсили в Кипър, за да го убият. Нали? Казва там богаташ, прати го да каже на моите петима братя, да повярват, за да не дойдат на лошото място. Имат Мойсей и пророци. Не, не, не. Ако те някой се върне от този свят, ще повярват. Еми, Лазар, нали се върна? Що не повярва? Нали се върна Лазар? Повярваха ли? Еми, не повярва. Щита на вярата. Цялото Слово Божие е Боговдъхновено. Боговдъхновено. Полезно за пулка, за поправление, за назидание, за да може Божия човек да бъде подготвен за всяко добро дело. Броден нагърдник да обрече правдата, да говори правдата, да говори истината. Говорете истината и не се бойте. Маничко ще седна, малко краката. Нали ме чуват? Когато видите, спират брат Димчо и той дава документите, обаче в документите имало 10 лева и тия 10 лева падат. Краката на катъчите и те го дават по съд, че иска да ги подкупи. Иска да ги подкупи. Ако са паднали 50 лева, сигурно нямаше да подсъд. След 10 лева ще си купат една баничка, една кифа. И го дават под съд. И той ви пита какво да прави. И викам, говори истината и се не бой. Абе истината говори. И аз отивам с него. Той си е взимал адвокат. И... А тя го пита сега, съдятка, съдинката. Това е истина ли? Той вика истина. И се обажда адвокат. Ама, госпожо съдя, той и това, това нещо почна да говори Димчо, викаме, млако е бе. А тя вика, обръща се към адвоката и казва, искаш ли да го вкарам за това? Закона е подкуп на служебно лице до 3 години затвор. Искаш ли да го вкарам за това? И се обръща към Димчо. Аз му казах, говориш истина. Така ли беше? Така беше. Нема да хитруш. А не знам какво ти е казал. Съдята да отрича това адвоката. Сигурно да отричаш. Да. Ето. Какво отричаш? Ми лъжеш като отричаш. И тогава кой е на твоя страна? Бог ли е на твоя страна? И ще си пострадаш. Какво иска да направя за тебе? И Димчо казал. Най-малкото наказание. Добре. Най-малкото наказание е промоция. Да ходиш там да се разписваш. 3 месеца ли беше? И то в предприятието къде работи, че нали, е предупреден. Но аз не съм се... Но когато човек нали, допусне грешка, грешките ни учат. Нали, така че ако видите и в мене сега някоя грешка, брат Панчо или тия сте по-внимателни, казвайте, аз не мога да ви се разсърдя. Като войник, аз го казах на Димчо, дигнаха ни през нощта и казва, дошъл един вагон с въглища, пали молотовката и отива и да стоварате въглища. Аз карам молотовката, те товарат войниците и карам, там карам, но само обаче през цялото време съм карал с дърпаната ръчна спирачка. И тогава, от тогава, нали, като тръгва, винаги проверявам ръчната спирачка. Обаче пак забравям. Един път закарах брат Христо до него шево, помниш ли да? На Света Троица беше. Там се разделихме, там малко наклонено и
Наклонено е надолу, там беше. Не само така. Да, да. И, ама там бех спрял. И като запалих, натиснах амбрияжа и включих, нали, и тя колата тръгна, защото е надолу. И забравих пак спирачки. И чак долу на щето на това се сети. И си казвам, като съм сгрешил в казармата, винаги пипам ръчата, за да видя дали съм я освободил. Ама ето пак забравих. Я съм забравил. Защо? Защото забравяме, защото сме човеки. И да се молим, брат Петър, да не забравяме. Е, да се молим и въобще да не забравяме. Амин. Но мисълта ми е, че като говориш истината, Господ е на твоята страна. На твоята страна. Амин. А като излезеш там да ложиш, да, където и да си, питат ме в държавна сигурност, имаш ли нещо против народната власт? Ами разбира се, че има. Какво? Ти си против народата, един я скучи, почина да крещи, ама да вика, ти си против народната власт. Прозорец е отворен и там минава някакъв самолет. Хеликоптер ли къва, прррррр и той, тия пастият самолети на духани главите, ти си против народата. Чакай ме, питаш ме, имам ли нещо против? Ами имам. Какво имаш? Народната власт не е осигурена, българския народ достатъчно библии. Какво? Да напълним книжаните с Библии и ние комунистите да разделим такава религиозна пропаганда, че всички българи да станат християни. Това ли искаш? О, викам, ако това направите, цена не има да имате. И продължим да си говорим. И така, пред цялото аз им говоря истина. Те се чудят, защото другите го осъхват, не говорят истината, хитруват. И това, което ви казвам, ето го, аз съм свидетел, майор Николов, нямаме нищо против да се молите, ето къв този салон беше, само че това, тая стена я нямаше, този салон беше дълъг до края там, туалет. Но братята пастири от другите църкви са против вас и искат от комитета да забраним тия събрания. Чувате ли кои са? Не атеистите, не безбожниците, а братята пастири са против това събрание. Значи те са лъжи Христи. Това са фалшиви учители. Кои беха против Христос? Римляните. Фарисеите. Езичниците. И фарисеите. Фарисеите. Те беха против него. Те се опълчиха срещу него. И така, шлема на спасението. Ти си голям грешник. Верно е. Ти си съмняваш. Верно е. Ти не си спасен. Лъжеш, дяволе. Лъжеш. Спасен съм. Ако сега дойде Господ, отиваш направо в ада. Нема да отида в ада. Защо? Защото по благодат съм спасен. Това е дар от Бога. Той е дар, аз го приемам. Господ казва, заповядайте. Дойдете при мен, всички отрудени обравени, аз ще ви усвоя. Идвам при Бога. Спасени бъдете всички земни краища. Който повярва, се спасява. Който носи шлема на спасението, ще повярва и ще устои до край. Ама може някой да не устои. Кой няма да устои? Еми, който казва и така може, и инак може. Който не вярва на Божието Слово. Който казва, може да крада и пак Господ да ме спаси. Може да блудствам и Бог е задължен да ме спаси. Може да си мислиш, обаче няма да стане. Покай се. Повтарям ги тия неща. Пак ви казвам, майчици, много ви обичам за вашите дъщери, но това казва Господ. Ония, които живеят без брак, без кръщене, пътуват към ада. Пътуват към ада. С брат Пламен бехме в град Хисара. И, ма не знам дали не беше, един човешка. И аз се моля за деца. Наредени 4-5 деца пред Амбона. Слезнах и почвам да се моля. Моля се за първото. Помазание, сила, радост. Моля се за второ, помазание, сила, радост. За третото, всичко изчезна. Стоп! Четвъртото, стоп! Петото, стоп!
Обръщам се към майката на първото дете и казвам: сестро, вие сте венчани с мъжа ти, нали? Да. Детето е кръстено. Да. Второто. Да. Третото. Венчани ли сте? Не. Кръстено ли детето? Не. Не е кръстено. Четвъртото. Кръстено ли дете? Не е кръстено. Отстранено от Бога, разберете. Ама ние ги донесохме тук и ги представихте, но вие си ги представяйте. И стана една възрастна жена от ромите и каза: знаеш ли, брат, кои са виновни? О, ние там в Народното събрание. Дето се измисли такъв закон за самотните майки. Не са венчани, не са узаконени, за да бъде майката самотна, да й дават пари като на самотна майка, да ги дават тя на мъжа си, той да пие, да идва после да ги бие, и децата са под проклятие. Децата са под проклетия. Затова изпълнявайте Божието Слово. Всичко друго е на второ лице. Ама ние трябва това да направим. Ама сега ни трябва пари. Не може да направим сватби. Не ме нужда от пари. Отидахме с брат Георги и Теменушка в Посогеница, там има да подпишат. И брат Георги вика: бе, дошли сме тук, там на чиновничката, да подпишеме с тая жена, нали? Аз съм вдовец, тя е свободна, да се ожени. Ами добре, заповядайте, седнете. И тя извади там конституцията да чете закони. Той: абе, остави ги тия закони, аз ги знам. Дай тук да разпишем и да си вървиме. Отуриме по един път. Не може така, не може. Добре, айде, викам, мълчи, айде, стой тук 5 минути. Разписаха се и ето, нито имаше сватби, нито пари, нито нищо. Разписаха. И после отидахме на село, там пък свещеника ги венча и готово. И защо? Кажи си. А какво става с децата? По-цело, че не чу. Какво става с децата, които са кръстени, но родителите им не са женени? Защото това е голям хит сега. Това е голям хит сега, да. И модерно е сега да не се женят. Но пък си кръщават децата. Знаете ли какво пишеха свещениците преди 9 септември? На кръщелните света. Детето е незаконно родено. Ама сега не го пише. Сега не го пишат, ама то си е така. Детето е незаконно родено, щом те не са венчани. Те пред Бога не са венчани. Те сега не го пишат, то е така. Детето ще бъде благословено, когато му дойде времето и да каже: отричам се от греховете на баща ми и майка. Защо те живеят в грех? А то носи последствията на тия грехове. И ето Димчо е свидетел, Пламен е свидетел. Аз ви казвам, от те да знам, че тия, викам, вие не сте венчани, нали? Не сме венчани. Детето не е кръстено, не е кръстено. Никаква благодат, никаква, студ. И те са под проклетия, тия деца. Какво трябва да направят? Да се венчават и да кръстат децата. Ама не, те не разбират децата. Кой ми казва, че не разбират? Напишете си в Google дете проповедник и вижте 6 годишно дете как проповядва. Как по-добре от мен проповядва. 6 годишно дете. А то не разбира. Не разбира? А те чакат да станат на 20, да станат пълнолетни, защото така е наредила партията. Дали има документи за тази работа? 54-та година в Съветския съюз, 57-та година в България, децата да не се кръщават. Има окръжно патриарха, извикан при Волко Червенков, и му е наредил никакво кръщаване на деца, никакво венчавки, никакви погребания там, опелали, както му казвам. По-модерен начин. Кръщането в общината. И като кръщават в общината, казва там на Пламен:
децата така, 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 той вика, чакай да бе, това са мои деца. Кой ти каза, че са твои? Е, как бе, това са мои деца? Не са твои, а чии са? На държавата ви. Тия деца били на държавата. Затова кръщавайте си децата. А това, тази практика само в бившите социалистически страни ли е? А във всички социалистически страни, но поляците и чехите не го изпълняват за разлика от българи. И са благословени. И са благословени. Еми, те не го изпълняват. Това е директива на Коминтерна. Не, мисълта ми е, не е ли така възприятно, особено сред протестантските среди и на Запад? Ами, на Запад са го приели и те. Да. Ама не всички. Баптисти, да, не всички, да. В България всички евангелисти са кръщавали деца. Питайте брат Димитър, когато дойде тук. Но 22-а година идват мисионери от Русия и казват, че децата не трябва да се кръщават. Защото те не разбират. Те не разбират. А баптистите и грешаните и методистите, а и 50-тите, които са кръщавали деца, са им се подигравали и са ги наричали детокръстници. Детокръстниците. И баптистите и 50-тите се засрамили от тая дума детокръстници и спират да си кръщават децата. И пастирите не си кръщават децата, станат 20-30 години. От сандански пастира не си е кръстил сина му. Колко години? 30 сина. Не си е кръстил си. И Бабулев не си беше кръстил неговия син. Сега ми казаха, че е починал. И той, когато се кръщаваше вече на 30 години, плачеше в баптистката църква, аз бех там, когато се кръщаваше, и плачеше и казваше: защо? Защо не повярвах, докато беше жив баща ми, да го зарадвам? Ма викам, той знае сега. Те знаят, тия покойниците знаят, че сега си повярвал. Нали, има там една песен, Бог да й каже, на майката, нали, че той е повярвал. Те знаят, но сега е починал. И той не знае ли защо. Грешка е това. Лишават децата от благословение. С Димчо бехме на един пастир при внука му, искаше да се самоубива. Неговия братовчет се е самоубил. И двамата са в баптистката църква. Единият баща му е дякон, но не е пастир. Не, дякон е и другия. И двамата са дякони. Те са братя, бащети. Едното му чест се е самоубил и други иска да се самоубива. И там криеха ножове, вилици, лъжици. Отидахме при него през нощта, говорим му. Той ни изпрати до спирката, молихме се, дух на самоубийство вън. Това момче: ма кръстете ги тия мъже, бе. Защо не ги кръщавате, бе? Еми, при нас не е прието така. Ма как не е прието, бе? Защо не е прието? Ами те трябва да се спасат и тогава. Ма Исус казва: който повярва и се кръсти, ще бъде спасен. А вие казвате, който се спаси, може да се кръсти. Къде го пише това? Който се спаси, може да се кръсти. Откъде сте го измислили? Еле, слава Богу, това момче се оправи, ожени се, писна, че има и детенци. И така, дръжте истината, дръжте Словото Божие, такова каквото е. В противен случай разпъвате Христос. Разпъвате Христос! Готови да благовестим мир? Готови ли сме да благовестим мир? Когато двама се скарат и дойде жената, мъжа ми е такъв, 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 такъв. А, такъв ли? А, и аз мисля, че е такъв. И прибаваш още. Дойде мъжа, жена ми е такава, такава, такава е, то си ли ти си е такава? Мир ли носим? Мир ли носи? Идва дома у нас една жена от Банча. Брат Петре, излагаха ме. Аз бех
чисто момиче, девствена. Ходех си на бачо Киро, обаче пастиря ме запозна с един хубав младеж. Казва, е, този човек е вярваш, да се ожените. Аз го харесах, нали, хубавец. Оженихме се, той се оказа, че е полицай. Полицай от държавна сигурност. Сложи ми един лист на пола, върза ми ръцете, отначало удари ме, събори ме за косата ме пана и казва, пиши. На първо место в моя живот е мъжа ми, на второ е семейството, на трето е майка ми и баща ми, на четвърто не знам и на пето Бог. И тя написала, на първо место в моя живот е Бог. Бой! Бой! Пиши, на първо место е семейството. Нема семейство. Бог. Бой! Но беше забременяла, роди едно момиченце, дойде у нас заедно с момичето, оплаква се. Колко е лош, колко е атеист, антихрист, ами ти викам, защо не го провери, бе? Защо не походи с него, защо не му зададе няколко въпроса. Бе, той се прави на християнин, прави се, ама не е християнин, той е бил фалшив. И все пак, нема ли някакво добро качество този човек? А, има бе, ама той се грижи за семейството, ама той се радва на детето, ама той обича семейството, ами той има ли хубави качества. Викам, има един брат в Баптистката църква, който се оженил така за невярващо момиче. 30 години се молеше жена му да повярва. Две дъщери на 20 години и 20 и няколко вече, и те не вярваха, те беха с майка си, и те повярваха, и те повярваха, и станаха огън. Запалиха се, когато повярваха, така и ти. Оженила си, нямаш право да напуснеш. Вярваш, не вярваш, ти трябва да се молиш за него. При него 30, при тебе след 3 години. Може да повярва. Може да се обърне, да се спаси. Какво трябва да правим? Да ги помиряваме такива хора. Не да ги настроиваме едни срещу други. Да носим мир. Да носим мир. Отивам във Франция. Дават ми думата брат Жак. Нали, знаеш ми сигурно едната църква, 50-та, се казва, че Жак. Заповядай на авона, брат Петър. Аз се качвам на авона и казвам, Исус е казал, в който дом отидете, казвайте мир на този дом. И в която страна отивате, казвайте мир на тая страна. И затова аз казвам, мир на Франция, мир на домовете ви, мир на тая църква, мир, мир. И той казва, спре, тигна една слабичка страй. Сестро, ти какво видение имаше? Чакай малко. Вика, брат Петре, получихме информация от България. При вас е дошъл един лъже пророк и лъже учител, казва се Петър Велев. Не го слушайте и не му давайте думата. Чувате ли? А кой го казва? Говоря ви пред Бога. Питам, кой го е? И ние, вика, решихме да помолиме Господ да каже. И се молим. Господи, какъв е този човек? Лъже пророк ли е? Лъже учител ли? Да му вярваме ли? И сега кажи, сестро, ти какво виде, когато се молех. Ами видях, че един човек, вика, се качи на авона, почна да проповядва и като почна да проповядва, дойде на авона един бял гълъб и ноше в човката си едно маслинено клонче с коренчета. Но когато аз говорех, казах, брати и сестри, но този мир трябва да го пазиме. Не само да говориме за мир, а да го пазиме, да го поливаме, да го чистиме, да порасне като едно не клонче, а дърво на мира. И тя казва, гълъба донеси с коренчета. И той ме прегърна, разцелуваме, качвай се на авона, проповядвай, брат Петре, не бой се. Проповядвай. Който го е казал, той си отговаря. Но мисълта ми е, вие разбирате ли какво става?
Казал го е кой? На некој брат. Некој мој брат го е казал. Не го е казал некој антихрист. Некој антихрист. И така, какво треба да правиме? Да благовестваме мира. Да го пазиме мира. Да го пазиме. Да се грижиме за мира. Как да се грижим? Като бъдеме внимателни, учтиви, нали, едни към други. Не да ругаеме семействата, мъжа ругае жената, жената ругае мъжа, е какъв мир си има там. Съжалявам за моя, нали, Бог да му прости, моя съсед отгоре, карат се, той изведнъж почва да крещи, ама толкова сило, че дома кънти ушите му. Стига! Маквай! Маквай! Така ли трябва да се отнася? Миролюбци. Защо? Защото блажени миротворците, защото те ще се наричат синове Божии. Помирявайте хората. Където се казва, чакайте бе, братя, не се карайте бе. Стойте бе, не бързайте бе. Брат Кирил е писал там за синовете, нали, на братята на Исус. Братя, ама вижте бе, огледайте се. Аз не постъпвам така. Моля ви се, братя, защото аз съм уверен, че те го правят умишлено. Това за братята на Исус се разпространява умишлено. Това е директива. Не е само мишлено, а просто някои не разбират писанието какво е. Някои казват, че ето, пастири по християнската телевизия, един пастир се изправя и пише, ето, тук пише, че братя има, Исус има братя и сестри. Ето, то го пише. То го пише. Те не разбират нито не братята му вярваха в него, нито братята му вярваха. Те цитират тези стихове. Ама избират подходящи стихове. Избират си подходящи стихове. И какво да правим? И гаса я тая телевизия. Гаса я, за какво да я слушам? Сега ще ви кажа, кой е родил апостол Яков. Ми родила го и вика Дева Мария и Йосиф. Пастира на Бургаската църква, Божия църква. И той е главен старейшина на всички Божии църкви. Е, как да го слушам? Как да го слушам? Димитров ли беше? Стефан Димитров. На Гурбалов, синов. А Гурбалов един път, той си беше агент на Държавна сигурност, когато избираха нов пастир на Зъбчето. Викторе, Викторе, чуят. Бе, погледни тук, бе. Той на първия ред. Аз съм отстрани и ги чувам. Хората се карат нещо, там се разправят. Абе, нашия човек, бе, предлагай нашия човек. А, да, да, предлагам един брат, вика, от Сливен. И те като гръкнаха там мъжете, дякони. Какъв брат, бе, той е бил бияч, вика, в Беляне, бе. Той е бил нашите брата и сестри, бе. Какъв пастир си им го натрапиш тук, бе. Е, добре, добре, друг ще ви предложи. Друг ще ви предложи. Това съм свидетел пред Бога, ви говоря. Викторе, нашия човек. Кой е това вашия човек? Бияча от Белян. Бияча от Белян. И оно там, какво да говори? И какво? Трябва да говорим истината. Да се опашеме пред кръста и да говорим истината. Истината ли говори? Кой говори истината? Който говори истината, го преследват. И го бият. И го удълват. Така, говорихме за правдата, бронята. Значи, трябва тая броня да говориме правдата и да я защищаваме. Ама ще воюват срещу нас. Ще ни намразят, като говориме правдата. Непременно ще ни намразят. И вземете, какво беше още? Меча на духа. Който е какво? Божието Слово. Който е Божието Слово? Дръжте се за Божието Слово, чрез което да отсичате и да отричате и отсичате всички атаки на лукавия. Божието Слово, но не да вземете, както брат Георги казва, избират си подходящи стихове, да си нагласа стиховете, да си защитат ереста, без да си дават сметка, че попадат под проклятие.
попадат под проклятие. Ония, които проповядват, че Яков Йосия, син на Юда, и е родила Дева Мария, са под анатема. То е записано, то го има в Вселенските събори. Те са под анатема. И те не си дават сметка къде пътуват. Те не си дават сметка къде пътуват. И ние знаем, нали? Има го другата Мария, ето тя е майката на Яков и Йосия. И понеже Юда казва, че Яков му е брат, тя е и на Юда е майката. И така продължаваме да се държим за Божието всеоръжие. Препашете се с истината, говорихме за правдата и за истината. Препашете се и се държте за истината. И по-натам вече апостола казва, молете се да ми се отворят врата за благовестие и ние се молиме също и нека се молиме не само тук да се събираме, но да отваряме врати за благовестие, да се срещаме и да говориме. Един брат тук има между нас, който като ходиме някъде и купуваме нещо по пазара, като купиме или дават ни това и той се обръща и казва, вие вярвате ли Бог? О, да, вярвам. О, аз не вярвам. А защо вярвате? Защо не вярвате? Ето. Защото някои сестри ме питат как да благовествам. Ми ето така. Говориш с някой човек и го питаш, вие вярвате ли Бог? О, да, вярвам. А защо вярвате? В какво вярвате? Вярвам в прераждане. А, какво в прераждане вярвам? Нали? И ето ви повода за благовестие. И когато говорите за Бога, нали, това ви го казвам от опит, започва да гори във вас Божия дух, присъствието на Божия дух във вас. И се изпълвате с радост, когато го... Може да отричат, може да хвърлят, може един... Стои на халите на пейката, там един с един крак и казвам, Бог е милостив и към страдащите. Какъв Бог? Няма Бог! А? И към ще го видиш, като затвориш, че няма да го видя. Ще го видиш, ще го видиш, защото ние сме длъжни да благовестваме мира, обаче на света трябва да кажем истината. Да обвиним света за грях, за правда, за съд, че идва съд, идва съд. Ще затвориш очи и ще видиш. Дали няма Бог, дали има Бог. И така както апостола иска Господ да му отвори врати за благовестие, нека ние да се стараеме да занесем един мирен договор, да занесем една книга, една брошура, едно евангелие. Ето идва Възкресение Христово. Имате родини, приятели, обърнете се, занесете им една брошурка, занесете им една Библия, купете им един подарък. Най-големото добро ще им направите. Някой беше подарил на сестра ми Библия, Нов Завет. И тя го отворила и почнала да чете. Той е роди, той е он е роди, он е и тя обслужила го. Ама кого ме интересува кой кого е родил? Обаче след като мъжа й почина, голем стрес. Роби там нещо да прочете, отваря Библията, почва да чете и нещата се променят. Така че купете му една Библия, един Нов Завет на вашия приятел и на вашия роднина, ще му направите много по-големо добре, отколкото му подарите едно печено агне или един козунак на... Не, не съм против козунаци, защото една сестра отихме с Димчо. Тя поледуваше, имаше проблеми с краката и мъжът и от същата болка. И аз казвам, мъжът ти вярва ли? А, той не вярва ви. На Великден ми е накупил тук козунаци и червени яйца. И ви викам, защо, какво като ти е накупил? Питаме, вярваш ли? Как да не вярвам, бе? Вярвам, бе. Е да, ама вярва в козунака. Вика, вярва в червените. А нека си вярва в козунака, бе. Нека си вярва. Вижте какво. Това е библейско, това е лъжа. Още една лъжа, която се проповядва по евангелските църкви. Че козунака не е библейско. Козунака пише на празник да ядете сладък хляб.
Кой е тоя сладък пряк? Еми, козунака е сладкия хляб. Да ядете сладък хляб на този празник. На Пасхата. След като мине времето за това, как се казва, петкрастния хляб, да ядете сладък хляб. Ето го. Само че у нас се казва козунак. Сега, какво станало с червеното яйце, че Мария Магдалена, некои там управник казал, все едно това яйце сега да стане червено. Хоп, то станало червено. Предание. Предание, че яйцето е станало червено. И децата си чукат червени яйца, честит празник. Е, това е езическо. Къде е, откъде го измислите, че е езическо? Свързано е с предание. Добре, стига толкова, облекохме ли се пак. Има благодат. Да. Има благодат. Има ли благодат? За това, което говорим. Ама трябва да говорим истината, без да се церемоним. А той е бил патриарх, он е бил пастир велик, дошъл от Америка. Кой ще да е дошъл? Джон. Джон дошъл от Америка и говори, ето бе, и братята му не вярваха в него. И някои се чудят, как така Дева Мария ги е родила. Еми, родила ги. Ето го, това Джон какъв беше там с нами. Хубава книга, Победа в пустинята. И накрая говори глупости. Говори глупости. Братята на Исус. Той не знае ли? Ако не знае, простено му е. Но аз мисля, че знае. И го говорят нарочно, умишлено. Умишлено да всяват раздори между християните. Но вие не ги слушайте. Отсичайте ги без да ви мигне окото. Без да ви мигне окото. Добре, ако имате въпроси към прочетеното, не сме разглеждали буква по буква, казвайте да поговориме. Имате думата. Казвай, братко. Ами, понеже за броня на правда, като ти казах да говорим истината, верно е, правда се върши като се говори истината, обаче трябва да имаме, там пише, праведните дела на светите, значи някакви праведни дела трябва да вършим, които да ни защитават, не знам. Така смисъл. Еми, праведни дела трябва да вършим. От не ли е спрямо Библията? И да заставаме винаги за страната на правдата. Когато излезне един управник и говори лъжа, ти не трябва да се съгласаваш с него. Нема да го хулиш, но можеш да му кажеш, господин президент, това не е истина, това е лъжа. Това е лъжа. Или един депутат, или един началник, един полицай, това не е верно. Трябва да кажеш истина. А правдата е да се бориш за праведните неща. Когато някакъв сиромах го ощетяват и го карат, сега стари са си страви. Тя пък чете трета възраст. Аз си казвам, лъжи има вътре в тази трета възраст. Не е верно. Не е верно. Това е истинския вестник. Тук е само истината. И сега ми казва. Ами и ти е лъжа. Так какво лъжат бе? Ами лъжат, вика, че някои хора са си изклали, вика, овците и козите на времето, за да не ги дадат на текен сето, но това е лъжа. Това не е верно. Всички с радост си дадоха овците, с радост си дадоха козите. Това не е верно. Така пише този вестник. А моя съсед ми разказва, нали? Като дошло текен сето, имал 4-5 кози и му казали една козати овца, другите на текен сето. И идват да ги взимат. Ама той през нощта ги заклал и опънал кожите им там и миле, къде са козите? И той каза, ги подсушенята тия кожите им. Ето ги там. Кво си направил? Моите деца да гладуват и аз да ви дам козите на вас. Нема да стане. И така са го правили, и овци са клали, и добитък са клали. Защо? Изпоклаха добитък. А тия пишат тук, това не е верно, това е лъжа. Еми ето аз ви казвам, че този журналист пише лъжа. Моя съсед Милци е заклал козите. Това е истина. И трябва да говорим истина. Ама тя не им харесва истина.
Тя не им харесва и затова говорят лъжи. Добре, друг някой, има ли въпроси? Имате думата. Може да кажете сън, може да кажете видение, може да кажете нещо, че не сте доволни. Кажете го, кажете го, не навънка да кажа, абе тия, така тия, инак и така нататък. Разбира се, ние не може да обвиним тия хора, които така са научени, научени са в семинарите, че само те са прави, че всички други са в ада, само православните са там. Ако е католическа семинария, там пък само католиците са. Времето всичко останало е в ад. Да не говорим па за адвентистите, те пък католиците, православната и католическа църква били завели, а техните, а евангелските църкви били чадата. Е, не може така да говорим. Защо? Защото Исус казва, на всеко място, където и двама, трима са събрани, там съм аз посред тях. Амин. Александър Невски, той е там. Тук е, там в оня и там е в другия село. И там Бог говори. Когато Димитър Мишев беше болен, аз сънувах сън. Иди в Конгрешанската църква и седи на първия ред в дясно. И аз отидах и седнах в неделя. И както седех на първия ред, изведнъж някой ми хвана главата. Така я завъртя. И чувам, утре тук на подиума ще бъде тялото на Димитър Мишев. И аз казвам, да не бъде Господи! Обаче през нощта Димитър Мишев умира. Ние се молим и за изцеление. Брат Димитър Количев след нас го е посетил и той му казал. И два брат Петър Велев и Цецо да се молят за изцелението ми. Но докато те викаха и цели го Господи, аз в сърцето си казах, прибери, прибери ме Господи. Прибери си ме Господи. И той кого ще послуша? И него ще послуша. Защо? Защото не сме съгласни. Ние се молиме, Исус казва, ако двама се съгласат да поискат нещо от Отца, ма тия двама е единия, който е болен и другия, който се моли за него. И тия двама трябва да бъдат съгласни. Единия се моли да бъде царе, а оне вика, прибери ме. Не ми няма да става. Или единия вика, Господи, цари ме, а пастира си мисли на главата, а бе, прибери се го това да си ход, да си отива. Трябва да са съгласни. Така го казва Господ. И на другия ден, понеделник, тялото беше там. Но той е Димитър Мишев, го видях облечен в снежно-бели дрехи, с вало, като на болко. И едно дете държи валото чак до вратата дъл. Едно ученце, тогава сестра му казва, сега мога да го кажа, той взема едно кръгло сираче, отгледа го, изучи го, ожени го и му каза накрая, ако искаш, вземи моето име, ще те осинува, ако не, остани и той. Не го осинуй, не взема неговото име, обаче никой не знаеш. Никой не знаеш. Той правеше това на тайна. И какво пише в Откровение? Делата на праведниците върват след тях. Ето делото на Димитър Мишев върви след него. И хората, абе това конгресарин, той не приема Святия Дух. Той не приема, ама неговото дело върви с него. Затова, нека не съдим и никой. Добре, сега ще се молиме за тия хора, които имаме на списък. Молихме се на едни и тук списъци. Има още две, три. И те са. Емилия, за защита от тормоз. Тя идваше на Буляне Вода, една жена, и сега не може да ходи, затворена вкъщи. А не е на Лора Майки? Не. Една друга Емилия. Някой имаше видели от когато. Брат Пламен за здраве. Брат Пламен го боли в Коремната област, гърдите го борят. С нощи говорих с него. Беше много добре в среда, добре, много съм по-добре. За изцелени освобождения от зли и нечисти сили на внучето ми Георги, което е на 9 години и зле страда.
и се мъчи. Бог да го освободи в името на Исус и да го изпълни със Святия Дух. Амин. В болницата Света Екатерина една лекарка кардиоложка направи снимка нали, там за какво беше бех болен от бронхопневмония и казва брат Петре аз имам дъщеря на 5 или 6 години но детето го мъчи някакъв нечист дух. Молете се за него, каза ми името на детето и аз си казвам. Детето кръстено ли? Ама как кръстено бе, то е дете. Викам, кръстете го бе, сестра. Кръстете го бе, доктори бе. Кръстете това дете си и то ще се оправи. Георги, кой е дал бележката? Кръстено ли? Детето е кръстено. Кръстено. Слава на Бога. Кръстено. Скъпи брати и сестри, да се помолиме на Бога за да прояви милост към моя син Максим. Вече месец и половина той лежи в къщи и почти не става. Вече отдавна не ходи на работа. Не си пие лекарствата. Той има поставена диагноза параноидна шизофрения. Опитва се да проявява агресия. Милост Божия, сестра Бойка. Добре, ще се молим за това момче. Но лекарствата ще го приспиват. Но тук искам да ви кажа за тия учители, не пиете лекарства. Защото на Димчо майка му беше се разболела бронхопневмония и някои учители се научили да не пие лекарство. И тя щеше да умре. Майка му щеше да умре от тия учители. И какво стана? Почна да взима лекарство. Извиках го него, ходихме и ние да се молиме, ами ще си умре от бронхопневмония. Ами организъма сам да се пребори. Ще се пребори, ако тя е на 30 години. Ама аз как се пребора? Ето, аз ви казвам, аз бех болен от бронхопневмония. И моята лична лекарка, нали, като ви казах, бронхопневмония, изписа ми антибиотик. Два дена го пих и от 39 и не знам колко беше температурата, спада веднага на 36 и 8. Е, защо да не го пих? Не, организирам сам да се пребори. И беха оставили сама да се пребори, щеше да умре. И сега е Пирогов, и е на командно дишане. Как? Не дейте да ставате учители такива, няма да пиеш, няма да пиеш лекарства и ще я оздравееш. Ами, така ли? Не може да отричаме медицина. Ако имаш вяра за себе си, не дей да пиеш лекарства. Не дей да пиеш. Но ето аз ви казвам, от Бачо Киро, едно момче, Бог го освободи от наркотици. Вие знаете, че Илийката Бог го освободи от наркотици. Едно момче от Баптистката църква, музикант, Бог го освободи от наркотици. Обаче, това момче на Бачо Киро, е такива учителки две, сестри, те са и биологични сестри, едната по-голема, едната по-голема. Ами виж какво сега, Бог щом те освободи от наркотиците, той ще и те изцери. Но лекарите са му казали, момче е черният и дроб е скапан. Докато си жив, ще пиеш тия лекарства. Спрещни ти лекарства, ще умреш. Обаче това е мнението на лекарите. Фърли лекарствата, Господ е изцерил. Фърга лекарствата и момчето умира. И тия две сестри идват дома. Брат Петре, ние уредихме с Пирогов, вика, да влеземе в моргата, вика, да се молим за възкресението на момчето. Викам, аз няма да дойда да се моля за възкресението, защото не имам такова откровение.
На вас кой ви каза? Викам да му кажете да не взима лекарство. Ама нали лекарствата не са от Бога? Кой ви каза, че не са? Това не е верно. Библията пише, че има корени, в които има лечебни свойства. Има треви, в които има лечебни свойства. И лекарите, некогашните лекари, с това са се занимавали. Цял живот. Почитай лекар, защото лекарът трябва да бъде на почет при теб. Да се грежи за теб. Не, ние не признаваме медицина. Еми сега какво да правим? Ама ела да се молим за възкресение. Викам, няма да възкръсне, няма да дойде. Ем такова откровение. Събрали се от Бачо Киров, отишли в моргата на това, викали, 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 молили се, викали, но нищо не става. И майката на тия две момичета идва дома. Звани на вратата. Ти си виновен, моите деца да отпадат от верата. Моите деца не искат да ходят на църква. Моите дъщерите, тия двете дъщери. Викам, какво съм виновен, мисли? Ами защо не си отишъл да възкресиш, вика, еди кой си? Чакаме, аз да не съм Бог, бе. Има двама, които възкресяват. Отец и сина. И то, когото искат. Така казва Исус. Отец възкресява мъртви и сина възкресява мъртви, които си иска, но той, които, а не Петър Велев и не твоите дъщери. Ма те сега не искат да ходят на църква, ами това е техен проблем. Техен проблем. Тичат на Величко Велев, там внука му, ела да възкресиш, вика, жена. Катастрофирали. Викам, жена ти къде е, в Пирогов? Какво е станало? Еми, пръснали са и главата, мозъка, извадиха ли хипофизата? Извадих. Нема да стане, моето момиче. Е как? Еми е така. Те си извадили мозъка от главата и аз ще я да я възкресявам. Ама нема ли? Ама нема да дойде. Ако помните, дойдоха на Болина Ливана, на вратата там. Как ще я възкресявам? Нема да стане. Така че, премервайте си думите и съветите, защото тия момичета ще отговарят за това момче. Те са убийци. Тия две момичета са убийци на това момче, което Бог го изцери от наркотици. Няма да взимат, не се притеснави. Щеха да убият така и майка. И тя не взима лекарства, лежи от брохофлемона и чака брохофлемоната да си отиде. Ама тя не си отива. Тя не си отива. Съгласен съм, биотиците са отрови, затова дават какви беха там, пробиотици, за да нормализират нещата. Пробиотици. Внимавайте с тия съвети. Нека хората сами да си взимат решение. За вашите си решения, взимайте си както си искате. Не дей да ходиш на лекар. Не мога да кажа на хората, не дей да ходиш на лекар. Какво е това? Бог ще ти цари. Ако имаш, казвам ви, трябва да говорим истината. Имаш един пророк, голем пророк в Божия църква. Казваше се брат Стефан от Казанлък. Помните ли? Да, аз го помня. Помниш? Да. Пророкуваше и пророкува верни неща. И верни неща. Един брат в младост, брат Джорджи Бояджията, се разболя. Съхне, отслабва, отслабва и стана кожа и кожа. И отиваме ние да се молим там и брат Стефан там. Събрахме се 10 души и се молим и цари го, Господи, и цари го, и той става и казва. Така говори Господ. Ако потърсиш лекарите, ще умреш като цар, а аз, който потърса лекарите, умре. Ако не потърсиш медицинска помощ, Бог ще те изцери. Обаче изведнъж, оди го дух, яма. Изведнъж рязко се обърна към мен и а ти имаш нещо за мен от Господ. Викам, имам. Само, че не е за пред хората, да излезем вънка да ти го кажа. Не, тук ще говориш. Кажи. Изневерил си на жена ти, и от тогава Господ е отстъпил от теб и те води лъжлив дух. Да. И те като ревнаха срещу мен, щеха да ме убият. Ти!
Наши го е връстаме, най-големия пророк в България. Какви глупости говориш, бе? А той каза така, с ръка така. Млъквайте! И те млъкнах. Верно е. Вярно е. Една мръсница ме съвлазни. Знаете ли какво стана с бар Джордж? Умря. И като му направиха отопсия, отспука на апандисит. Да не търси медицинска помощ. И пророка казва, няма да... За това ви казвам, внимайте какво говорите. Ако Бог ви е казал, ама на него Бог не му е казал, ама некъв дух му е казал, защото той се обърна към мен, на тебе Господ ти е казал нещо. Каза ви. Не е за пред хората, не е, говори. Говори. И те гръкнаха, ти знаеш какво говориш глупости. А, и там една жената на брат. Той само си е помислил, вика. Обаче той дигна така ръката. Вярно е. Една мръсница ме съвлази. Разбирате? И ние си мислиме, че това той си въобразява. Пак му говори дух, ама не е святия. Той му говори дух. Затова внимавайте, особено тия, които имате дар. И чувате Божия глас. Имате видение. Кой ви говори? Питайте, изпитвайте. Нали, казвал съм и за това свещеник. В Христо Ботев, един мой съученик, детето му е болно, извикаме да се молим. Тежко болно, лекарите казват, ние сме до тук. Влизам аз там, сядам, добре дошъл, след 5 минути пристига един свещеник. Свещеника на село Ботонец, много беше известен. Цяла София, свените, знаеха, тичаха той да им какво Господ ще каже за тех. И с жена си и попадията каза, брат Петре, искаш ли да знаеш какво е мнението на Бога за теб? И аз казвам, разбира се. Тогава подай си ръката на отец Христо и му казва, айде, какво Господ ще каже за него? Обаче аз се помолих, Господи, ако духа, който е в този свещеник е святия дух, говори, защото слугата ти слуша. Но ако не е святия дух, да млъкне и да не може да каже една дума за него. И ние стоиме над масата с стиснати ръце, стоиме, народа чака, стоиме по едно време по падията. Аре бе, Христо, какво стана? Не мога да кажа нищо. Защо? Защото той се е помолил. Има ли в него дух? Има ли? Ами има. Ама той е дух от Бога ли е? Еми не. Свещеник. Не е от Бога. Защо? Защото Господ му е казал, млъквай, нито дума нема да казваш за него. Нито дума. Аз така се помолих. Има в него дух. Един дон сме си събрали, молиме се, и един брат Петко имаше дарба да тълкува. Тълкува, брат Петко, говори на език и тълкува. В тебе има това добро. Но има и нещо, което не е добро. В тебе има добро, но това не е добро. Аз се усъмних. Усъмних се, нали, защото когато се ръкувах с него, усетих някаква нечистота. Нали, такава, може би, това е дарба. Като дете обичах да лова риба с ръце. На село имаше река, имаше много риба. Като излеза сутрин до обед, една торба с риба съм напълнен. Обаче понекога в ръцете ми попадаше жаба. И като пипнах жабата, от някаква погнуса чувствах от жабата. И когато се рахувах с този човек, усетих същата погнуса. А той тълкува. И затова се помолих, Господи, ако дарбата е от Тебе тълкувание на езици, нека говори за мене неща, които аз и Ти ги знаем. Само аз и само Ти ги знаем. Ако обаче не е от Тебе, бронирай ме нищо да не може да кажа. Дойде брат Петко до мене, стоя и накрая казва. За брат Петьо нищо не мога да кажа. Но го виждам брониран като танк. Има ли видения? Има ли? Има.
виденията му от Бога ли са? Не са. Тълкуванието му от Бога ли? Но не от Бога. Той продаваше вестници. Вестници. Да, вестници. Да. Брат Петко. Брат Петко дойде тук с още двама пророци, като бехме с Митко Количев. И тия пророци казаха: брат Петио, тия брата имат някакво видение за тебе. Единия ми видял, че стоя на авона и пиша рецепти на хората и раздавам рецепти. Обаче дошли двама ангели, фанали ме и ми изфърлили тук. Фанали брат Димитър Количев и го отвели него. И аз си помислих, тия ангели трябва да са в униформа на милиционери, ама нали е казано старите хора да не ги изобличаваме за мълчах си. И след два дена наистина брат Количев го арестуваха, ме заплашваха там, караха ме по държавна сигурност, затвориха. Ма те са знаели, а и дори тия пророци да са имали откровени от Бога, верили са им откровени. Ангели ли беха тия? Милиционерите. Милиционерите. Дето вкараха Димитър Количев в затвора. Те ангели ли? Не са ангели. Затова изпитвайте духовете. И ви оние, които имате видения, и тълкуване или нещо друго, изпитвайте ги. Защото ето аз ви казвам толкова фалшиви. Какво трябва да правим? Да говорим истина. Брат Стефане, съжалявам. Ти се прославил като най-големия пророк в България. Обаче сега Святия Дух е отстъпил от теб. А защо е отстъпил? Ами защото си извършил прелюбодеяние. И Бог не може да бъде там, където има блудство, където има прелюбодеяние, където има грях. Защото ангела ми каза: аз не мога да присъствам там, където има грях, защото греха вони. Греха вони. И ние живееме в грях. Господи, благослови ни. Как да ни благослови? Очистете се, осветете се. Осветете се, измийте се. И тогава ще дойде и ще ми благослови. Добре, ще се молиме. Има още две, тук или три. Емилия за защита, Пламен за здраве. Брата и сестри, да се молиме за Максим. Ето ги. Ако има някой да предложи да се молиме за някой, казвайте ги. Кажи, сестра Гинке, за краката ти. Аз искам да ви помоля, да се помолите за мен. Много силни болки имам в момента в десния крак. В десния крак много силни болки имам. И не ми е... Силни болки, Господи милост. Да, благодаря. За тия се молихме в началото. Господ ги знае. Ще се молим и за този списък тук, който съм го написал. Брат Христокови. Само да споделя, че папа Франциска периодически има богослужение, като тук, и посланието му приказка е много кратка, че когато вършим, казва, грях, греха е шамар върху Бога, че не вярваме в Него. Това са негови думи и той се отзвърши на шамар. Грях, ние удряме шамари на Христос, на Бог. Вършиме грях и после викаме: Господи, ама ти защо ни остави? Що ни забрави? Ами спрете се, кажи, Наде, си страната. Да помоля да ме подкрепите за жилище, Бог да промисли. За какво? За жилище. За жилище, да. Няма жилище. Няма. Господ да промисли. Амин. Нали разбрахте, сестра Красимира е починала, за която искахме тук да търсим човек да ни помага. Преминало от Левски Г. Ние сме ходили там с Димчо. На Бабулев, сина му е починал. Кажи. Още днес се ти прощавайте. Брат Беско моли, търси човек, който се грижи за баща му и майка му, защото той е на работа, а пък като отсъства гледа баща си и майка си, има опасност да го изсвърнат от работа. Да го изсвърнат от Да. Брат Веско.
Има ли такъв човек, който да помага и църквата ще помогне със средства? Бойка? Бойка. Къде е Бойка? Бойка няма. Ти ли си? Можеш ли да им помагаш? Другата Бойка, не я. А, навънка е. Добре, като дойде. Е, брат Патриков. За Мирослав от Германия. А, да. Да се помолим. Болките са усилили. Опитва да взима някакви препарати против болки. И там попаднал на коноп, на канабис и други подобни някакви синтезирани от такива вещества. Господа му даде мъдрост, да, какво да правиш? Мъдрост, да. Милост Господи. Трудно му е. И другия Мирослав на зете на Страпет. Да. Той е с кърпата, ама му е много тежко. Изписани от болницата, независимо, че не е здрав. Мирослав, а Петка е по-добре. Петка е Страп по-добре. Изпрати телефон, евентуално да му звънем, да поговориш с него, ако иска нещо там да ти кажа. Сега аз им казвам тия, които ми се обаждат по телефоните, веднага ми се вдига кървото. Половин час като поговоря, ако е 130, е на 170 вече. Скайп, само по скайп. И затова ви казвам, не мога да говоря много по телефон. Давате ми само, моля ми се, давате ми информация, моли си за мен, за той и млъквате. Не ми обяснявайте, чичо ми, такъв баба ми, еди какво си, там имаме къща, там, а това не ме за такива земни работи не ме занимавайте въобще. Вие, на вас ви е приятно да си бърбориме, да си говориме, обаче веднага кръвното ми лети нагоре. И ви казах, нали, че пък обаждайте ми се на скайпа. Но и скайпа ме атакуват, един след друг, цели фермани ми пишат, нали, ти не си прав, ти това говориш, ти това говориш, както иде, нали, може, ето тук имате думата, кажете, това дето не е верно, айде го, аз съм човек и може да се спана, може да съм казал неверни работи, кажете ги да ги изправим. Защото пишат цели фермани, аз не мога да се занимавам с тия фермани, да аз да пиша след това отговори на това, на това, на това, на което могаше отговора, нали. Ти каза това, ти каза онова, ти еди какво си казал, за тоя, за оня. Казвам, добре, кажете го, какво съм казал криво, да го оправим. Ако има, ето, като идете, кажете, нямам нищо против, кажете си мнението. Нали, сега. Една сестра отишла, занела една книга на сестра ми, да Петър Вей да каже мнението му за тая книга. Но викам, моето мнение сега аз да чета, толкова книги се издават и аз всяка книга да я чета и ми давате книги, аз да я прочета и да видя. Ами, библиотеките ми са пълни с такива книги, които сега се напечатиха от Нов човек, от не знам кои. Нямам нищо против тия книги, обаче не мога да ги прочета всички книги. Ами книгата е на Дечко Свиленов, Християните през погледа на Христос. Ама викам, това си е негово мнение, питай си го, питай си го Дечко Свиленов. А това, което говори... Кой е? Кой може да пише за погледа на Христос? Ама кой може погледа той, през погледа на Христос? Може да пише през погледа на Божието Слово. А през погледа и какво ще я чета аз тази книга? Какво да я чета? Само Христос. Има Божие Слово. През Божието Слово. Това сме християните. Това сме. Сега и аз поне чета сега Бранхам, чета от него обвинението. Една книга има, защото всички са го отвърли. Нали, 50-ни баптисти, всички твърдят брака. Знаете ли защо го твърдят? Защото им е писал истината. Защото е казал истината. Казал истината. Вика, в моята църква имат, идват сприт, тия дето правят, как се казва, жените
дето се разговарят горе. И тя е такава. Идва и пее в хора. Ходи там се разголва и пее тук в хора. И ходи разголена. И аз се изгоних. И е, какво да я търпа такава? Там ли е мястото? В хора, в църквата. Друг път не знам какъв. Упомнете се. Упомнете се, намирате се в Божието присъствие. Кълчица, една красавица там, поргасни беше. Кълчица, аз ще танцувам пред престола на Бога. Точно там ще... Точно пред престола ще танцуваш. Ние не знаем какво е пред престола на Бога. И сега тия пък откровение. Исус с голямо умиление гледал на младежите как танцуват и как се кълчат. Така ли гледа Исус? Така ли гледа? Това, което аз съм видял. Гледаш слънцето. Слънцето гледаш. Лъчи. И над него короната. Това е Христос. А той ви се усмихва. Вие се кълчите и той ще ви се усмихва. Ами шамарите идват. Покайте се. И брат Христо, нема шамари в Библията. Има, има. Има шамари и те си идват и после олеле, защо това е така? Олеле, защо това е така? Нема, защо да... Директно трябва да говори. Хубаво момиче, като картина, ала. Като картина, хубаво момиче, в доктор Лонг ходиш. Брат Петре, много ми харесва едно момче, ама той иска да спа с него, за да види дали се уйдишим. Викам, като спи с тебе, на другия ден си прочетен вестник. Ти за него вече си прочетен вестник. А като се държиш както трябва, той ще уважава и ще те... Защото ако толкова лесно легнеш при него, той казва, о, тя щом така лега с мен, ще легне и други. Не знам, послуша ли, не ме послуша, идва да се женят. Тя му е казала, ще спа с тебе, ама трябва да се женим. Идват и ми носят покана. И аз чувам момента. Не благоволявам в този брак. Не благоволявам. И казвам. Абе, да не би в неделя, а те ми идват през седмицата, в неделя е сватбата. Да не би да не си разположена. Еми да. Кажи му на пастира, не е редно да се явяваш там неразположен. И тя му казала, той казал, а, Петър Велев говори глупости. Глупости ли говори? Не. Петър Велев говори глупости. Бабини деветинини. Да. Това е Стария Завет. Да. И се женят. Голема сватба направиха, гармотевици, някакъв ресторант в Студентски град и аз бех на сватбата. Стария сват извади пищолите, бам, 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 вътре в ресторант. И се оказва, че той е наркотрафикант. Забременя. На третия месец той я напусна и сега тя си гледа детенцето Филипчо. И брат Куличев го кръсти. Трагедии. Защо? Ами, защото не слушат. Те си знаят. Идва да ме пита и после си върши какво си знае. И после викат, защо Господи така? Ами, защото не слушаш. Жал ми е за това, момиче. Жал ми е за тая майка. Не, ние. Ама тя го е харесала. Е хубаво, момче, беше така. Ячко, хубаво, добре, ама тя красавица, тя хубавица, беше най-хубавото момиче там на доктор Лонг. Защо се, ще се похабиш така? Ма то иска, дали си, какво има да се удисвате? Ще се удисвате след сватбата. Затова внимавайте, моля ви се. И така, аз ще говоря истината. Препасете се и говорете истината. Тоя народ дано да се опомни и да се освести. Да се освести. Казах ви за Христо Куличев. Отива в Америка, на църква вика с къси панталонки, по шорти и по джапанки. Момичета, мъжете, с къси панталонки. Е, какво е това? Аз съм съгласен с къси панталонки да ходиш на плажа, да ходиш на екскурсия, да ходиш... А не може в църквата, бе, хора. Не може в църквата, разберете ме. И пушат, вика тия, Бранхам пише, сега поне чета тая книга. Неговата църква. Пушат, пият,
Сега е модерно нергиле да пушат. Християнки и християни ходят да пушат нергиле. Къде ходите? И после се качват, вика, там на подиума и пеят песните, гримирани. Седа, вика, аз там в стаята, пише там в кой град е било, те не са го познали, че той седи там. Идват, вика, тия хористите. Има гримьорна, вика, в църквата. И в църквата ги начервиха, вика, начервиха им устата, нагласиха ги, нали, наредиха ги и се наредиха в хор. Гримирани. Това редно ли? Остригани, като момчета. Остригани като момчета, не се вижда кое е момче, кое е момиче. И вика, и тия жени излизат и викат, защо Бог не ни благославя? Ами, нема да ви благославя. Нема да ви го. Мини жупа. Мини жупа, вика. И той пише за мини жупа. Не може в църквата с мини жупа да ти се виждат бедрата. Водите блуден дух. В теб има блуден дух, що си откраш бедрата в църквата. Това е истина. Спасявай се. Иначе ще горите в ада. Това аз трябва да говоря истина. Може да си сгрешил. Може да си сгрешила. Изповядаш греха си и го оставяш. Оставяш го. И Бог ще те помилва. Иди си и какво му каза на тоя от 38 години? И не съгрешавай вече. Не съгрешавай. Да се изправим и да се молим. Разбрах, че брат Джорджи е по-добре. Може да е бързо да се оправи. За Мариан, за изцерение, за подходяща работа и за задумяване. Господи, благодарим Ти, че пак ни събра тази вечер в този молитвен дом. Ти казваш, че всичко се освещава в Божия дом от оне, който го обетава. И аз вярвам и знам, и от опит знам, че Твоя дух обитава всички молитвени домове. И Ти си тук посред нас и ние Те молим да ни помилваш, да ни простиш греховете, да ни поръсиш с Твоята кръв, да ни очистиш от всяка неправда, от всяко беззаконие, от всяка лъжа, от всяка измама. Господи, ние сме човеци, съгрешаваме с думи, с мисли, волно, неволно, съзнателно, несъзнателно, бъди милостив към нас, прости греховете ни, очисти ни от всяка неправда. Бъди милостив към нас, грешниците, Господи. И като ни очистиш и ни осветиш и ни благословиш, чуй нашите молитви за тия наши брати и сестри, за които викаме денем и нощем към Тебе. Смили се за брат Янко, който е болен от коронавирус и цари го, Господи. Молиме Ти за съвършено изцерение на брат Васил и целия му дом, на Антуанет, който е между нас, пълно изцерение, на Иво, на сестра Цецка, на Цветелина. Молиме Ти за Милчо, благодариме Ти, че е много по-добре, но Те молим за пълно изцерение от коронавируса. Молиме Ти за Алис и Пол, Господи, и те са болни, вече са по-добре. Благодариме Ти и за Пол. Направили са операция на крака му, да няма осложнение и той напълно да бъде изцерен. Смили се за Красимир и Христо, също от коронавирус. Молим Ти за Галя Шевченко, за майка й, за дъщеря й, за мъжа й Микола и цари ги съвършено. Молим Ти за Илия и Йоанна, Йоанта, и цериги, те са у дома вече, брат Веско не може да се справи. Ако е волята Ти, Господи, некоя сестра срещу заплащане, ние ще помагаме да се грижат за тия хора. Благодарим и Ти за Петка, сестра Петка от Добриче е по-добре от коронавирус, но нейния зет Мирослав все още е в тежко състояние, смили се за него. Молиме Те, Господи, сестра Мария, която е сбойна. Благодариме Ти за сестра Мария, която беше сбойна бронхоплемония и сега е добре. Слава да бъде на името Ти. Молиме Те за Момчил, който беше на командно дишане, брат на Елия, който сега е добре, в къщи е
възстановява се, също и майка и Людмила се възстановява. И двамата беха болни от коронавирус. Молим те за Стойна, която беше от коронавирус, сега си е вкъщи изписали са и тя е добре. Молим те за Християн, за вразумяване. Молим те за сестра Вяра, която все още е в кома. Тя е братовчедка на сестра Мария. Та е пълна победа и пълно изцеление. Молим те за Светослав, за освобождаване от демоничните нападения. Молим те за Емануил, който е обладан и върши големи безобразия в дома си, смили се над родителите му. Те са безработни и са в тежко състояние. Молим те за Александър, за пълно изцеление на кръвното и за харта. Молим те за Цветанка, благодарим ти за изцеление на дясното ухо, сега те молим и цери, кости, стави и сърбеж по тяло. Молим ти за Стойна от Варна, оперирана от хипофизата. Молим ти за Понка, Цветозар, Бонка и Валентин за сън. Молим ти за Мария, освободи от демоничните нападения. Молим ти за Васил, Мария и Янка, отправец Господи и цери Васил. Помилвай майка му, помилвай Господи и сестра му. Изцери ги и премахни болките в ръцете на майка му. Молим ти за Вълко, съпругата и дъщеря му в Англия, и цери ги и помилвай ги. Благодарим ти, Господи, за Норчето, че желязото е стигнало до 13 и е добре, но изцери ходилата и има болки отдолу в краката. Молим ти за Минко от Троян, има болки в краката. Молим ти за сестра Маргарита, същите болки в стъпалата, Господи, може би и след коронавирус. Молим ти за Мариан от Велико Търново, благослови го, повилвай го и цери го да прослави името. Милост за Вили Стоянова, тумор на главата на панкреаса, стопи тоя тумор. Развържи освободия и цария съвършенно. Молим ти за Богинка и за дъщеря Александра, която е депресирана. Молим ти за Латинка, демонизирана, не, деменция и цари от деменцията. Молим ти за Антония, парализирана, за Виолета майка и за дъщеря и Виолета от Кюстендил. Молим ти за Мария, майката на Мартин. Добре, благодарим ти и Тина, и тя е добре. Благодарим ти. Милост за Никола, 12 годишен детска церебрална пареза. Благослови майка му, сестра му и баща му. Молим ти за Мартин, за нова работа и за задумяване. Смили се над него. Молим ти за Кънчо, болът го ръцете, благослови майка му и брат му. Молим ти за Ценка, Боримира и синовете. Молим ти за Тинко и Таня и цели им дом в Стара Загора. Молим ти за Калинка и цели от осложнения след коронавирус. Молим ти за Мирослав, Господи, ето взима някакви лекарства за болки в тялото. Насочи го в правилната посока. Пълно и царе на сестра Северина, благослови съпруга и Георги и Калоян, благослови Розалия и Кристина, благослови Милена, благослови Десислава, Фило за Димчо, Гергана, Ваня, Димитър,
Неделин и семейството му, и цери колената на Гергана, и цери Ваня Господи от тая коронавирус. Молим те за Йордан, и цери и помилвай краката и говора му. Молим те за, за Николай, Давид, Яков, за изцеление, за задумяване. Молим те за Теодора от Асеновград, изкривен гръбначен стълб, за Димитър и Георги, Димитър с рак на белия дроб и Георги с коронавирус. Молим те за Петър и Нели, Димитър, за проблеми с жилището, с Надка, за без квартира, промисли за нея, Господи. Молим те за Жулиета и Христо, депресирани. Молим те за брат Георги, Господи, и цери лявата му ръка и левия крак. Амин. Да бъде цари съвършено, амин, да си кара колата, да си гледа работата. Молим те за Роси, Ганева, за Елия, щитовидната жлеза, за Полина и Димитър, благослови ги с чадо, за Етел в САЩ, за детенце, за Наско, Десислава и Михел, за Ицарени и на Михел, които са в Германия, майката на брат Иван от Мрамор, коронавирус, Господи, той иска да влезне, да види майка си, отвори врати пред болницата, да може да влезне. И сега те молим, Душе Святи, и мини от глава на глава, от сърце на сърце, изпълни ни с Твоето присъствие. Амин. И цари ни, и царявай, премахвай главоболия, и царявай уши, амин, и царявай очи, амин, и царявай гърла, амин, и царявай бели дробове, трахеи, черни дробове, жлъчки, панкреаси, стомаси, черва, бъбреци, кости, стави, жили, Господи, пълно и царение на страте менушка, на брат Пантелей, съпругата, пълно и царение, да няма нито една клетка ракова повече в тялото ѝ. Молим те, Господи, и царявай ни от всяка болест и от всяка немощ. Нека Твоя дух да минава през телата ни, душите ни, духовете ни, да ни очиства, да ни освещава. Молим те за Йонка и Ангел. И цари Йонка, благослови и цари и Ангел. Молим те за Страхинка и цари я благословия. Молим те за всички и всички, които са болни по болничните легла, по домовете и болниците. Там, където са помилвани. И сега всички заедно искаме да ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молиме. И като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи Твоето име, да дойде Царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници, и не ни въвежди в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата в веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородният, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, един същен с Отца, и чрез когото всичко е станало, Твоето заради нас човечество и заради нашето спасение, слезе от небесата и се въплъти от Духа Святаго
и Дева Мария, и стана човек, и бе радна за нас при Понтия Пилата, и сяда, и бе погребан, и възкръсна третия ден според Писания, и се възнесе на небесата, и седи от дясно на Отца, и пак ще дойде за слава, да съди живи и мъртви, и царството му ще има край, и в Духа Святаго, Господа, животворящия, който Отца изхожда, комуто се покланим и го славим, наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, една свята, вселенска и апостолска църква, изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Господи, полагам ръце върху тези трети предмети и те моля да ги осветиш. Ти си казал, Исусе, а повярвалите ще полагат ръце на болни и те ще бъдат здрави. Това Слово Божие да придружава тези предмети, когато бъдат поставени върху телата на болните, да изпълни това, за което е предназначено. Болните да бъдат здрави. И сега, като се съединяваме с Божия Дух и в името на Отца и Сина и Святия Дух заповядвам всички болесни, зли и нечисти духове, когато тези осветени дрехи се докоснат до телата на болните, напуснете телата им, напуснете душите, напуснете духовете и отивайте там, където Бог е определил място за вас. И се връщайте и не увреждайте никоя друга душа в името на Исус. И сега в името на Отца, Сина и Святия Дух заповядвам на всички магиоснически, зли, нечисти духове да напуснат телата ни, Амин. Да напуснат душите ни, Амин. Да напуснат духовете ни, Амин. Да напуснат домовете ни, Амин. Да се върнат върху главите на магиосниците, Амин. И телата им да бъдат предадени на омаломощаване, за да се спасат душите им, Амин. В името на Исус. Амин. Амин. Алелуя. Добре. Ако има видение, откровение, изповядайте. Брат Христо има дух. Димчо, абе имаш ли едно пиронче и чукче нещо в колата? Ето, а тук виж какво прави. Сега ще погледам. Да го чукнем и после да ги закрием. Което казахме символа на вярата, да. Тук в града не виждам, ама на село ти не знам дали имаш и слагаш къде едни такива стъргалки, като ги кажа в градината да си изтържиш краката от кръката. Да, да, да. Е, това го виждам. Еми, трябва да си изтържаме краката от света, да ето е по-епно. За Емануил. Да, Емануил мър. Едно топче пинг-понг и след това се появи масата за игра. Топче, това е насама на там. Не превръщайте църквата в игра на пинг-понг. Има го, нема го, ще ми изцели, нема да ми изцели. Това е за вярвай. Това е Емануил. За Емануил, който... Какво е това? Емануил, който нещо е вързан от някакви духове. Някакви духове. Може би родители, ту вярват, ту не вярват. Ту вярват, ту не вярват. За семейство май беше от правец, там имаше... Да, Мария болотия ръцете. Виждам някаква така прилична къща. Нали така... Ама гледаме, брат Петре, от тук е гледам къща, тук къмър. Да. Това виждам, че тротуарче пред долу. И вече аз сам си мисля, той стана глава на ъгъла, не да се да носи.
Еми още малко има да оправят във вярата. Те върват във вярата, хората обаждат се, молим се и те се молят. Ходят там при брат Илия в църквата. Да се утвърдат във вярата. Защитовидната съдържава спомена доста имена. Роси, Канева и Елия. Виждам нещо, дето сега го няма. На времето всички коли бяха с вътрешни гуми. Да. И като закъса някой на пътя, имаше едно такова портативно скова за топло лепене. А, за лепене. Виждам една така гума, стегната с стегата, чака да се залепи лепенката. Е, търпение. Ясно, Господи, сте токосни щитовидните жлези, но молитва и пост. За Йоана имах. Значи един далматинец дойде до нея и я подуши. Кучен далматинец. Но черните му капки са много мънички. По-скоро е бял, отколкото да е шарен. Значи ще е конята. За Цветанка. Или приятел, или пророк е кучето. За Цветанка я виждам облечена като медицинска сестра с старата касинка лъче. Цветанка? Цветанка, да, на Ники майка. Аз я носи. Еми тя си е медицинска сестра. Да продължава да бъде такава. Да, да продължава. Милосердна. Грижите за болни. Да. За Теменушка. Твоята Теменушка я виждам да плува в водоем. Плува да, в водоем. Плуването е много полезно за здраве. Да не може да плува. За Георги. Ама да не плува в света. Да. За Георги, нашия Георги, дето е с инсулта, да продължава да бъде търпелив и ще получи добър успех. До пълна победа. Да, за дрехите. Виждам едно полегнало така бебе, облечено в бели дрешки. Моето така тълкование е, че трябва да повярват като децата, за да бъдат изцелени. Хората, които са болни и не вярват, трябва да повярват. Използвайте дрехите, за да им кажете. Защото, вижте какво правите по някой път. Там на Болина или тук на Конгрешанската църква се молим за болни, да една дреха се помолим за те и Бог ще и цери. Ама нито му говорите за покаяни, нито му говорите за вяра и фактически го лъжите. Да го попиташ, вярваш ли, че има Бог? Не вярвам, няма да стане. Няма да стане, защото аз ви казвам, да вярваш ти хора от Баптистката църква, когато им разказвам за тия изцерения на моята племеница, когато беше от рак на гениталите, буца на гърдата и всичко изчезна и 34 години беше съвършено здрава и когато им казвам, ами вика ти си екстрасенс бе, ти си изцерил с биотоком. Това са брати и сестри от Баптистката църква. Е, какво да говоря по? Ти ми къси екстрасен. Абе аз не мога да изцерявам тумори и раци. Бог изцерява ме хора. Затова кажете им на хората. Бог изцерява. Тега условие. Да повярваш в него. Вярвам. Моя колежка панала се за главата на времето. Вика страшно глупа, от нищо не се влия. Викам аз имам един лекар познат. Той може да ти помогне. Дай ми телефон. Викам, аз телефона ще дам, а той има условие. Какво условие? Да повярваш в него. Тя се съгласи. Сети се. Вярвам. Вярвам и се моля за мен. Дай ми една кърпа. Даде ми една кърпа за глава. Помолихме се. Помазахме кърпата. Край с Бог. Изчезна. Но трябва да повярваш. Говорете на тия, които им носите дрех. Карай са. Исках да ви кажа нещо по отношение на болката, понеже Мирослав търси болко успокояващи. Трябва много внимателно да се знае
че болката е диагностичен фактор. И ако вие вземете болко успокояващо, ако аз на времето бях взел болко успокояващо, щеше да ми се спука апандисита и да умра от перитонит. Ако като се помолите на Бога, болката продължава, е хубаво да отидете на лекар, да ви направи точна диагноза и да ви даде определено лекарство, ако тая болка продължава и е непоносима. Но не да пиете разни неща, които не ви помагат. Това ви казвам, просто да знаете, като лекар изпитал съм го и знам, че това е начин. И нека Бог да благослови всички, които вярват, че ще бъдат изцерени. Амин. После. Да, не да кажа за... Имаше за Емануил, видях нещо. От Бога ли, не ли от Бога не знам, за Емануил видях като разпятие, обаче в средата не беше... Имаше като череп на разпятието. За Емануил... Ами аз не знам дали знаете в... А руските църкви има обикновено Исус е стъпил върху череп, нали? А това означава със смъртта, смъртта победи. А и за Теменушка, значи на един креват имаше едно тяло, но глава не видях, а значи тялото както беше и на краката имаше нещо като черни обувки, нещо черно на краката. Обута в черно и глава не се видях. За Теменушка, чуваш ли? На краката има нещо черно. Та внимава къде ходи. Да видя къде е той Емануил. Ама той е бил сигурно от тия от... Началото, господин. Пелешките. Нека ли началото, да, като речи. Да. Еми... Родителите са безработни и много окаяно състояние, но не вярват. Какво може да направим? Той обръща, да не обажда се там и казва, печката гори с дърва, той обърне вътре и учето си е обладан. А затова трябва после молитва, трябва първо родителите да повярват. Ама помогнете, ви какво да помогне? Той обладат. А защо обладат? И защото знаете защо. Или бабата, или дядото се занимават с окултизъм, или майката е ходила по врачки, по гледачки, защото детето и не е добре, и той се влушава, влушава, влушава и стига до това състояние. Ми добре, но ние продължаваме да се молим и за това момче Емануил, Господ да го помилва. Добре, да се изправи. А Антонет? Да. Антонет? Ето го. Тони. Казвай. Ето го е там Антонет и не го вижда. Ако имаш нещо, ела тук до микрофона от кубич. Искаш да му кажеш на него ли? Да, да. Ами добре, айде тъкмо сега искам да, нали, да благодаря на Господа за милостта му, за това, че така ме изцери от нали, там COVID ли какво го наричат. Нали, то е нещо, което е така три пъти по-гадно като симптоми от грипа и е свързано и с нещо духовно, което най-вече действа на психиката, на нервната система и от това се получават и много други неща. Като задух и така нататък, въпреки че ми казах, че има така възпаление, но се чувствах много зле и така благодаря на Господа, на брат Петър и на Димчо за служението им, за материалната, морална и духовна подкрепа, за молитвата и на църквата също така и това е общо взето. Благодаря на Господа за това, че много бързо ме. То при всеки е различно, така при мен няма някакво осложнение, кой знае какво. И така, всъщност имаше една жена Мария, която се моли в началото на молитвата. Не знам какво е беше, аз вече даже забравих за много виденията. Мария и как се казва? Мария.
атакувана от нечисти духове. А, не, това е, която е в... Един щъркел имаше в едно гнездо, ма сам щъркел, нали, на едно гнездо щъркел, който така трака с човката. За едно момченце също, Георги, тук на страта, която се тръгна, внуче ли какво е, едно агънце, което е само затворено в една кошара и, нали, ходи насам натам. Нали, чуди се, нали, няма други около него. За този Мариан, който е психически болк или не знам какво беше, да, един пистолет, който се зарежда и една мишена отсреща, ама не знам, нещо такова. Мариан, трябва да го питам, има ли пистолет, стрелял ли е по някой, да не е убил някой. И така, за Данчо, брат Данчо, един кон, който е впрегнат с една каруца, но се мъчи да тръгне и не може, нали? Не знам каруцата. Нема тъжи, сили. Какво? Нема, да, сили. Няма сили за това нещо. За едно момче Максим, което се молихме също. Максим се молихме, да. Да, едно менгеме, което е, не знам, отворено такова, точно. И да, за дрехите, като се молихме, имаше, нали, се носят, свещеник ги държи, след това ги поръства, нещо такова. И за магиосците, където се моли, е едно от тези вършачките, където, нали, отделят житото от плявата и така и фърчи. Някакво е такова. Аз сънувах сън, че покрай стоя до един стоп и покрай мен вижда един, минава един ездач с буковка, колесница и кара червен кон. Аз и стоя до стълба и изведнъж този кон се подплаши от мен. И като побегна из по улиците там, той пищи, вика ездача помощ. И по едно време се връща, той се връща, коня, загубил коня, ама с такава злоба срещу мене, е така тиха злоба. Ще те убия, ще те унищожа, ти си виновен, ти подплаши коня. Това беше съня. Ами така е. Кой е този кон? Кой е червеният кон? Духа на Антихриста. А защо се е подплашил, сега не знам, не мога да кажа. Казвам, чакаме, какво съм виновен, аз си стоя до стълба. От това, че конят ти е страхлив, си заплаши, какво съм виновен. Така че очаквам срещу мене нападение. И ви моля, молете се за мене, Господ да ме опази, да ми помага. Аз вярвам, че Той ще ме опази. Аз вярвам, че Той ще ми защити от тия нападения. Ще чуя сигурно клевети, хули против мене, но да говори кой кой си. Казвам. Моля за прошка, ако, тъй като говоря за здравословно хранене и казвам, че антибиотиците не са лекарство срещу вируси, ако някой мислял, че съм против лекарства въобще, особено срещу билки или такива, които са в тази посока, съжалявам, че съм го подвел. Моля за прошка. Добре, ако има някой, който е бил засегнат, прощавайте. Сега всеки да преценява. Всяко лекарство има и положително, и отрицателно, но от те народа казва, дойди зло, че без тебе още по-зло. Така че лекарите помагат и аз мога да ви кажа, ето, тия два пръста в казармата щеха да ми ги отрежат. И бех седнал на операционната маса във военна болница. И професора каза, панарициум, загнила ти е коста, ако не ги отрежеме, може ръката да ти отрежа. И бех легнал вече да ги режат. И тогава до прозореца стоеше един майор, също лекар,
А около мен беха и тия студенти, стажанти, той професор да им обясни как ще ми режат пръстите. И той ги разбута един насам, един натам и каза: абе вие имате ли акъл, бе? На този млад човек ще му отрежете двата пръста на десна ръка. Бе, вие го съкътявате за цял живот. Как ще му режете пръстите, бе? Доктор. Вика, кой ти е резал тук палец? Бе, вика, ме е професор, той, защото беше се подул палец. И вика, той ти е срезал нервите тук и се обръща към професора. Абе, професоре, ти си му срезал нервите тук и зимно време ще му се напуска, напука палеца, вика, и ще има проблеми. А той е професор. И каза: момче, ти си младеж. Човешкият организъм, както Панчо говори, така е устроен, че той се бори с болести. Аз само ще очиста това, което е изгнило. Тук имаш двете пръстенца, вика, са започнали да гният. Аз ще ги очиста. Но аз вярвам, ето аз вярвам, че самият ти организъм ще запуши тия рани и пръстите ще ти останат. Резна ги, тук какво ги прави, очисти ги, ето ми пръст. Доктор Иванов, сигурно вече, защото аз бех войник, той беше възрастен. Сигурно е при Бога вече. Когато човек си върши работата както трябва, доктор, нали? Може всички под един знамената. Отива нашата сестра при един доктор, какъв беше там, 1200 лева за биопсия. Отива при друг 300 лева за биопсия. Отива при трети. Какви пари за биопсия, бе? Това се взима без пари, се взима. И взима биопсия без пари. Така се има доктор и доктор. Нали? А на нас Бог ни е дал тук, нали, мозък, какво да прави. Но това, че, нали, брат Тодор Патрико ви препоръчва, нали, такова хранене, и аз ви го препоръчам, ако можете. Нали, аз ви казвам, ето сега усещам, нали, той е пост, подиграват се евангелистите. А, постът, вика, седне на яде си с такива сладки работи, ама били постни. Това после. Аз ви казвам, откакто започна да ям постно ядене, вече виждам без очила. Чета без очила. Аз го виждам това. Аз по-равно не мога да прочета едно изречение без очила. Без очила не можех да чета. Сега, като ям постна храна, отварям, гледам и чета. Защо се опочи? Защо си отпаднала душа моя? Ето, че виждам го и го чета, макар че много е бледо това тук. Не знам тая Библия такава. Тогава Давид каза на Авигея: благословен да бъде Господ, Израилев Бог, който те изпрати днес да ме посрещнеш, и благословен съвета ти, и така нататък. Това не можех да го чета преди един месец. Без учила. Да има си значение тая храна. Ето виждате, Количев цял живот яде такава храна. Цял живот Количев е вегетарианен. И колко е? 97 години. Още 3 му трябва да стигне 100. Мисля, че е 93. Не, 93. Той е 10 години по-голем. И се радваше на чудесно здраве. Да, той е 10 години по-голем. Да. Както и да е, дори да е 95. По-голем е, защото сестра ми е на 92 години. Затова ви казвам, има значение. И това, че той ви го препоръчва, е добро нещо. Добро нещо е да ядем повече. А защото Бог е сътворен, аз така мисля, нали? Бог е сътворил човека да яде плодове и зеленчуци, не да яде пържоли. И то пише сътворението. В сътворението пише какво да. Да, да яде плодове и зеленчуци. А прасетата не са за нас, защото много са токсични.
много е сладко, пържолата, аз съм ви казал за мене си. Нали? Започнах да се сънувам, сън, че се задушавам и тук ми е пълно, остата и аз тъпча отгоре. И Господи, защо? И сънувам сън. Защото ръката ми е така и тук са нареди. Чувте, си бабче, пържола. Чувте, си бабче, пържола. Затова, спри това, това го спри. И си служи тук. Ябълка, портокал, банан, череша, вишна и така нататък. Домат, краставица и тогава нещата се... Ето казвам и аз го усещам. Нали, виждам го. Макар че и аз не съм на малко години, карам 87, не ми се вярва, 87 години. И ви казвам, ето, откакто сега ти е пости. Почнаха, казах, ще си поста, така ще си кам постоял. И се очиства организъма, очиства се. Това ви препоръчва брат Тодор Патрико, това ви препоръчва и Панчо, но внимавайте, нали, с тия, не може да кажем, нали, на тех им казвам, не казвайте на хората, не взимай наркотици, това наркотици. Те, впрочем, са си антибиотиците, са наркотици, да. Не дейте да ги учите така, защото може да отговаряме. Трябва да отговаряме. Хората имат вяра, други нямат вяра. Едни имат вяра, може да ядат всичко, други нямат вяра. Който един и другият да благодари на Бога. Добре, има някой друг да каже нещо или да прослави Бога. Кажи страната. Искам аз да благодаря на Бога, защото от дълго време имам здравословни проблеми. Много различни здравословни, да, в различни органи на тялото. И така се молих, Бога молих, докато посрал черния ми дроб сериозно, отидах на лекар, там лековаха ме нещо, тая онай. Обаче тия дни тука, не вчера, онзи ден, ставам сутринта и се моля Бог. Друг път нямам сили да стана от леглото, едвън се смъквам като човек на 90 години и нагоре. Вчера заран, като станаха, бе като че ли крила ми бяха пораснали на гърба. Значи тръгах за към болниста уж за профилактичен преглед там на черния дроб периодически. Аз не си усещам краката по пътя като върва, все едно се усещам на 20 години. Но какво се получава? Аз така се радвах и благодарях на Бога. Викам, Господи, па никаква болка никъде не ме боли, нито слабост нямаш, нищо няма. Изчезна всичко. Вчера заран ставам. Точно обратното, сънувам сутринта някакво черно куче, преди да се събуда, сънувам едно черно куче, като идва към мене, нещо, някакви атаки имах от него, уж добронамерено, така беше това животно. И като станах от леглото, леле, дъвам се, носим, имам чувството, че съм на 100 години. Викам, Боже, аз нямам сили да ходим, да изморявам се, краката ме булат нещо тук, там. И взех да се моля. Озарвам, ставам, върна се, състоянието от оня ден. Нападате немощен дух. Има един брат Цецо, викат му Цецо Йогата, али? От 50-та. Той работеше по тротоарите, обръща тия паветата, не само паветата, ами тия бордюрите, големите. Дига ги тия бордюри. Сега вика такава немощ ме е нападнала, че не мога да дигна, вика, едно кило. Не знам какво стана. Дойде на боли на нивата. Молих ми се за него. Немощен дух в името на Исус. Напусти, брат Цветан. Обади се, вика, добре съм. Нема го този дух. Като го усетите, гоните го, бе, и аз го усещам. Немощен дух. Но на мене има още нещо. Пада ми кръното. И като стане 100 на 50, не мога, не може се. Да. Трябва да пина една кола и тогава се оправя. Да. Или едно, някои казват, не пи кола, пини едно кафе. Обаче сънувах сън. Държа едно кафе, служих го на масата, дойде една ръка и го бутна. Не пи кафе. Няма нужда от кафе. По-добре, молитва и пост, както казва Панчо.
молитва и пост, да ви да се изправим. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух, да бъде с всички нас. С домовете ни, с чадата ви, с църквата на Господ Исус Христос на това място, в град София, цяла България и по целия свят, от сега и до века. Амин. До нови срещи.